здравейте, аз съм Тото, вие гледате при Тото и 3 месеца по-късно. Както и да е, важно е, че сме тука. Абонирайте се за канала, това може би се казва в началото, може би и в края, но в края ще е много далече. До сега никога не сме правили два пъти да ми гостува един и същи гост. Както вече виждате отгоре какво пише, един и същи гост е. Но този път няма да бъде така прочетено това гостуване, защото когато се видяхме последния път с него, беше неговото изпращане към Новобранската. Отиваше, това му беше Новобранската. А пък сега вече е в почивка, да кажем. Сега е в почивка още малко и решихме да си поговорим с него, да видя аз, аджеба, а ти като иска да го влезнеш там, да го седнеш там, добре ли мина? Как мина? Ти как го видя отвътре? Така или иначе никога не съм имал приятел, който е в политиката, с който после да мога да си поговоря, да кажа, айде сега би кажи бе, кажи вътре защо така стоят нещата, или защо не стоят така, или вече имам тази възможност да си поговоря с някой откровенно и да го подпитаме тия въпроси, всичките тия неща. Така че при мен на гости тогава беше Ицо Хазарта, но днес, драги дами и господа, на гости повече ще ми бъде Христо Петров. Така че вашите аплодисменти пред мониторите за Христо Петров. Аз знаеш какво? Директно ще си питам. Беха по-рехави отколко миналия път. Миналия път тук бяхме... бяхме много... по-рехави ще стават. Така ли? Да. То не е от тебе, да знаеш. Не е от тебе, това е, защото да не фане да ни затворят за COVID. И ние сме се подготвили. Ето виж, аз директно ще те питам. Тогава ми каза, искам да отида, да се пребора, да видя, да си подгоня мечтата. Това е пътя за мене, друг път няма, трябва да се опитам. Ето опита, да, не можахте да изкарате мандат. Не така се казва. Не можахте да изкарате мандат. Даже то стана три пъти по-зле от някаква война човек. То направо не знам къде са набутати. Зададе ли си го този въпрос скоро, тук тия дни? Или още тогава? То беше ясно още тогава, къде се набутвам. Може би е добре да почнем с една лека корекция, защото казваш, гона си мечтата. Никога не е било. Да, грешно казах. Никога не е било това моята мечта и продължава да не бъде. Идеята на всичко това беше да помогна. Аз исках по някакъв начин да знам за себе си, че правя това, което мога в услуга на цялото нещо, на всички нас. Нали, колко и да звучи така, сигурно високопарно. Така че от тази гледна точка това, че продължавам, би трябвало да дава отговор на твоя въпрос. Това, което правя, усещам смисъл. Има супер много неща, които не станаха както трябва. И не зависеше, част от тях не зависеха изобщо от нас, нито от мене конкретно. Други зависеха. И това, което знам със сигурност е, че 8 месеца изкарах там. В парламента не съм, нямам самочувствието, че съм опитен, но със сигурност знам много повече, отколкото когато се видяхме последния път. Това исках да питам. Кажи ми сега, какво е да седнеш там в оная зала? Тогава, преди това, нито аз, нито ти сме го изпитвали. Ти обаче го изпита това. Какво е да седнеш там при тия хора? Чувстваш ли го? Не, всъщност, как го чувстваш? Ами то тия хора сме ние. Това е едно нещо много важно, което трябва да почна да разбират всички. Това не са тия там. Това сме ние тук. И тия хора там сме ние. Макар че наистина има хора, които са от много време там. И по поведението, и по много други неща личи, че те го приемат като някаква доживотна работа, която ще имат те така си... Цел живот ще е там. Да. Те така се и държат с тия, които са по-нови. Или поне с мене. Но като влезеш... Ти се почувствал заек. Заек не съм се почувствал, защото... но има едно много особено усещане. Аз винаги съм смятал, понеже
от малки, кой се интересува повече, кой по-малко, всички имаме все пак някаква представа какво е. Какво е политика, какво е парламент. Базова, но и да. Базова, да. Но тя дава в тебе усещането, че там в тая сграда и в това място са, абе така, хора, дето са постигнали нещо. Елита. Да, елита, да. Айде, може би елита е грешна дума, такава по-претенциозна, но очакваш някакви много така сериозни хора да са вътре. И това е едно от първите неща, които наистина те блъска като влак. Избрахме си всеки от нас кой къде да седне. Аз избрах на третия ред. Точно на средата. Естествено, той има едно разпределение, което ти дава там по политически партии. Ние бяхме в центъра. И аз избрах на третия ред и оттам много добре се вижда цялата зала, както и герба, който стои точно над Съединението прави силата. В тия 8 месеца много често си огледах това нещо и си разсъждавах. Да, много е гадно. Това, да, защото гледаш, нали, си даваш сметка, това са много верни думи. И в същото време гледаш с кои си, нали, там в тази зала. И ти става кофти малко. Това, което още първите дни ми направи отвратително впечатление, беше, че имаше една част. Значи, преди да продължа, да. Идеята е да си говорим. Идеята е не да обида някой. На мен то има много какво да обидиш, но не е смисъла това. Не мога. Ако някой обича някой политик или му вярва, да. Нашето предаване няма да промени това. Аз с моите разкази няма да променя нищо. Аз исках и това разказвам да питам. Разказвам ти впечатление. Да. Значи, по повод елита, ти имаш една част от хората, които ти ги знаеш, че са много тежки уроди. Да. В смисъл, много са тежки и са направили страшни бели. Обаче, тия хора са възпитани. И те държат една линия на поведение, която е спокойна. Те не си позволяват такива емоционални изблици или простотии, така да го кажа, и са си окей. В смисъл, от време на време някой от трибуната казва някакви гадни неща за мене, примерно за колегите ми, но не се държат просташки. Има обаче една част, която още първите дни ми направи впечатление. Значи, те са като, ако се сетиш в даскалото, в класа тия най-гадните и простите деца. Те са много шумни. Които, да, в един момент учителката им казва, добре, бе, ясно, че няма научите нищо, ама млъкнете поне, нали? В смисъл, има някакви други хора, да. Да. То е, на моменти е ужасяващо това с тия подвиквания, с това грухтене, с тия блъскания. В смисъл, има едно блъскане по масата, ритът, има едни такива, защото те са стари. Да. Сравнително стара е мебелировката, така да го кажа. И там, те такива... И има едни такива моменти, в които се рита, блъска се. И идеята е там, когато някой излезе да говори нещо, идеята е, че ти може да не си съгласен с него. Да. Но като част от Народното събрание, като народен представител, може би някаква минимална такава култура трябва да имаш да го изслушаш. Да го чуваш. Да. А те, ако искаш, може да му отвърнеш. Има правилник, който ти позволява това. Може, ако не си съгласен с него, да изчакаш и да излезеш. Има процедури, по които това е възможно. Но те не дочакват. В смисъл, те вика отдолу. Той вика, да. Той вика и то вика и глупости най-често. Да. И разбираш, и ти седиш така. Там, в смисъл, аз наистина идвам от една друга среда, която може би така самочувствието ми е ниско, но ти знаеш, ти правиш също като мене. Ние правим музика, обикаляме по клубове, виждали сме всекви хора. Проблемът е, че такива ги виждам много често и те... Да. И не очакваш, че там е това. Че там е... Да. Така че това не са тия там. А може ли това да са, сме ние. Може ли да са като в дискотеката? Бе? Ти в дискотеката дед го правят. Това е, защото са подпинали малко, защото са взели нещо. И то седи там и просто е подпинал преди да дойде на това. Взела нещо. Не може. Със сигурност има такива. Не трябва ли да има проверка на входа?
Какво ще правиш ти пиян като представител там? Или другирам? Или знам ли? Все тая. Просто някой път, като ги гледам, понеже, както кажеш, ти работим по клубовете, аз им познавам визиономите. И ще кажа, съм видел вътре такива. По БНТ. Да, да. По БНТ съм ги видел, има, че има такива, които са пикнали. Има такива и не един. И принципно това въобще не е лоша идея. А сега, това, което говориш за проверката, това въобще не е лоша идея. Въпросът е, че то е срамно. Е срамно. Мисъл, трябва да го има, но само по себе си е срамно. Нали? Mm-hmm. Това са хора, които не са назначени там. Това са хора, които са избрани. Да, тоест, това е разликата в тия две думи. Точно така. Хората са ги избрали там, което това би трябвало повече да говори. Не знам, сигурно теб ти направи впечатление, не също ми направи впечатление. Партията, която е най-вдясно, когато го изучат БНТ, не знам как се вижда отвътре, има една партия, която половината стоят прави, си ровят телефоните и гледат така към трибуната. Това направо ме побърка, също много мъдразни това. Стоят прави, бе. Седни, имаш си столове. Не, там на стълбичките стои прав, си рови в телефона. В смисъл, това е истинско демонстриране на непокизъм и на липса на отношение. Това е най-древното. Ние говорим на повърхността, изобщо не говорим за делата им. Говоря за вътре в парламента, в залата. Това е така. Ти си прав за това. Мене също много пъти така ми е правил впечатление там точно това, за което говориш. Явно много удобна тази стена да се облягаш на нея. Сигурно, много удобно. По въпроса обаче за демонстрация на неуважение, истината е, че голяма част от там, и всъщност това е по-големия проблем, не е толкова подвикването, голяма част от там мина в абсолютно едно празно време. Тоест, едно време, което не донесе нищо на никой от нас. И това е един от най-тежките проблеми, които аз искам да застана срещу него, че празното плямпане от тази трибуна, някои се опитват да упорито и цял живот да ни убеждават, че то всъщност това е политиката. Ага. Тоест, ти да искаш да внимаваш, в един момент, като видиш 20 души от една партия да излязат и да казват едно и също, нали, то по същество е едно и също. Той казва някакви неща, обиждате, говори едни неща, които не са верни, защото когато си има такъв закон, когато си на парламентарната трибуна, думите и мненията, които изказваш, не подлежат на съдебно преследване. Това е шах. Всеки може да си говори, така да го кажем по-просто, всеки може да си говори каквото си иска. И после, ако тръгнеш, дори може да те обвини, може да те клевети, и после ти нищо не може да направиш, защото той е народен представител и изказва мнение. Това е неприкосновена зона. Да. Така ли? В смисъл, влизаш там на това и казваш, аз посмятам, тая глупост, ти си такъв. Това е клевета пред обществото, ровене на имиджа, да кажем, такова нещо има съд. Ти обаче него не мога да осъдиш, защото той... Точно така. И много се и възползваха от това право. По отношение на ровенето в телефона, има моменти, пак да връщам се на това, които просто... ти разбираш, че то е безмислено да го слушаш. Да. Оставам на страна моментите, в които се говори за неща, от които ти не разбираш. Понеже... аз не знам за другите, или поне не за всички, но аз нямам претенцията, че когато се заговори за някакви чисто технически, понеже там се приемат най-различни неща, да. Когато се говори за някакви много така профилирани неща, енергетика, точно примерно, така, енергетиката, икономически язовир, термини, да, такива неща, то няма как. Сега ти мога да имитираш интерес, но то в крайна сметка не е твоето. То идеята на това е, че трябва да има кого да попиташ. Защото ако ти не разбираш от дадена материя, ти трябва да има кой да питаш. Нали? Сега няма как, никой не отива там разбиращ от всичко. Нали? Само един има, но той си е в банки. Той разбира от всичко. Не, няма такъв, който да знае всичко, но то затова така е направено. Затова са повече хора, затова има и сътрудници, затова има хора, които да ти помагат и да им се довериш. Кажи ми някакъв случай в твоето съзнание, аз ме мисли за един, да, в който наистина
си усетил, че някой използва трибуната за, за обида. Ама за откровенна обида. О. Излиза безпричинно, безповодно, айде да кажем, има някаква причина в душата си, но излиза е така и си словоблудства и накрая приключва с някаква обида това. Дали към тебе, обидата, дали... Извинявай. Обидата няма... В, в политиката обидата няма за цел да те засегне лично. Тебе. Обидата носи една друга полза. Защото когато, когато обиждаш някой или злепоставаш някой там от тази трибуна, ти по някакъв начин си добавяш, така си мислят те, че да. Си добавяш към твоята стойност и намаляваш от стойността на това, който обиждаш. Тоест, тоест да речем, най-простия пример, всеки прави грешки. Има грешки на езика, има неволни грешки, объркаш, примерно разказваш за, за някаква маршрут, да речем, объркваш на, на момента ти идва някаква от точка А до точка Б, да кажем, конкретния случай беше магистралата Видин Ботевград. Да. И Кирил каза, мисля, че Видин Шумен. Аха. Нещо такова, което... Е, това което, е грешка, географска грешка. Това 20... Не, тя е... Тя е грешка на езика, защото той много добре знае за този скоростен път от къде до къде, защото трябва да оправя бакиите там, където са направени. Но после 3 седмици първо ги слушаш как се хилат. После 3 седмици излиза някой уж да говори нещо за това, но всъщност и да не забравяме и магистралата Видин Шумен. Нали? Ти се, и тия хидничи... Те преекспонират ме да, етапа е вътре. Да. Това е за всяко нещо. Значи, много се използва това. Много се използва, но аз това ти казвам за обидата. Тя не е... Обидата не е... Да. Причината не е на тебе да ти стане гадно. Да. Причината е всички, които са ти повярвали да се усъмнат в тебе. Точно така. Причината е тия, които пък харесват то, който обижда, да му се зарадва. Така, точно така продължава. Защото, да, те, тъпи, защото да. Те такива ги харесват. Хейта влияе ли в политиката? Да кажем, в музиката е ми ти си човек. Бира. Разбира се, че влияе. Ми ти си човек, бе. Да. Как да не ти влияе? То, знаеш, има един такъв момент, който той е много важен за мене. Аз специално за това с Кирил Петков си приличаме, защото колкото по-гадно става, толкова по-ти е добре. Смисъл такъв, защото знаеш, че си на прав път. Да. Ти, ако си неква мишка, ако от тебе нищо не зависи, ако не пречиш, те няма те обиждат. Няма да закача. Те ще остават на мира. Всъщност това е едно от много важните неща, които осъзнаваш. Аз за себе си съм сигурен, че изобщо не съм първия, който се опитва и влиза там с някакви добри намерения. Много хора е имало такива през годините. И сега ги има. Тези хора, мръсната машина има начин как да ги изхвърли от политиката. Обидите са само едната част от това. Мръсната машина умее до такава степен да те натовари, да те напрегне, че ти в един момент да си кажеш, абе, в добрия вариант си казваш, абе, аз за какво занимавам с цялата тази работа? Да. Мисъл, аз си оставам хубавия живот и занимавам с това и гледай какво ми се случва. Защото то едно са мръсните сайтове, едно са лъжите, после имаш по-тежките бухалки. Имаш прокурори, имаш данъчни, имаш МВР, имаш най-различни гадости, които могат да се случат. И в един момент... Читавия човек, след като това е, след като ти го мачкаш с вече много време, той в един момент казва, бе, я си гледайте работата, да. Нали, да, така да се израза. Да. И в добрия случай си тръгва. А в лошия случай си казва, абе, като толкова ще ме правите на луд и като толкова ще ме обвинявате, че съм крадец и че гепа, ми дай поне верно. Дай поне верно, като толкова изядох и хейт, да поне да има за какво да ме псувате. И има такива. Аз съм сигурен, че има такива, които са влезли с добри намерения и в един момент са казали, абе, я като толкова знаете, всичко си заслужавате, я поне да... Това е брутална смяна. Да. Кой беше пътя към Ада Елсан с добри намерения? Има такива хора.
Това е. Добре. Това беше за усещането вътре. Защото това ми е любопитно. Тия неща, които могат да са близко до мене. Но другите, от сорта на Абейцо, ти си виновен за това, ти си виновен за това, ти си там, примерно, 8 месеца, па нищо не напри, бе. Толкова ли па не можа нещо да направиш? Не можа ли да видиш да кажеш това, да пуснеш това? Защо тия неща, как ти влияят и има ли истинност в това? Некой като казва, Вицо, ти нямаш един закон, нямаш, бат, предложен. Да. Или подписано, бат. Точно така. Да, що нямаш? Има в тия 8 месеца неща, с които аз много се гордея, че направих. Има и такива, които не успях. Сега, за да бъде ясно за хората, на повечето от тях е ясно, на някой не е. Ние влязохме в парламента, ние продължаваме промяната, защото аз съм част от това. Бяхме 67 депутата. Те са общо 240. За всяко едно решение, за важните решения, за всички решения, които взима Народното събрание, независимо дали е закон, дали е каквото и да било, трябва да имаш 50% плюс 1. Да. Тоест, ние бяхме първи на изборите, обаче нямахме бройката. И така, да не се сърдат тия по-запознатите, които ни гледат, че го обяснявам, но има хора, които наистина не знаят. И го обяснявам по-простовато, може би. За да стигнеш до 121, трябва да се разбереш с някои от другите. Така наречената коалиция. Преди нас имаше два парламента, в които това не се случи. Пак така избираха едни малки бройки от различните партии и те работеха малко и се проваляха, в смисъл не се проваляха, ми просто прекратяваха работа, защото не можаха направи. Преди зимата беше много важно да има действащо правителство, което да е избрано с мнозинство, 121 гласа, понеже като има действащо правителство, се прави бюджет, т.е. така работи държавата. Определя се за кой какви пари да има, как да се движи въобще страната. Да функционира, да. И това какво означава? Означава, че ти трябва да, като имаш 67 души, ти трябва да направиш 121, да. Разбирайки се с другите. И стигаш до момента, кои са другите. Еми добре, да не. Нали, защото те са тези. То няма някакви въображаеми, които ти мога да си вземеш от някъде, нали, да си ги докараш от друга. Да, те да, са тия. Да, и ти трябва да избираш между тия. Ените ги знаеш, че са лошите. Те са лошите, ама лошите. Не може да се разбираш с тях, защото схемата е техна. Няма как. Да. Остават едни други. Не други, не едни. Остават няколко други. За всички от тях имаш някакво съмнение. Имаш даже неща, които знаеш за тях. Да. Но има и читави хора. Това е едно от най-гадните неща, че дори най-тежките групировки, защото те са групировки, те не са партии, дори най-бруталните групировки там, има свестни, способни хора. Защото те без тях не могат да оцелеят. Те не могат да движат иначе нещата. Да. Те ти казват, ето го, той е специалист, нали? Така и така, с него ще се разберете. Но всеки иска нещо. Защото той знае, че ако той ти даде помощ, ти ще си на власт. Така че, ако не ти я даде, нищо не става. Така че, той е готов да ти помогне, само че иска нещо. Нещо трябва да. И ти трябва да видиш какво е това нещо и дали си готов до такава степен да се да се вкараш в такъв филм, в който даваш нещо, което не е окей. Okay. Да, да. И да не забравяш за какво си там. В началото стана така, че се събрахме 4 партии и се събраха 120 и там, 130 някакво даже човека. Гласуваха се в началото спешни закони, неща, които беха наистина належащи там с цени на тока, трябваше да се и така нататък, но в последствие започнаха да се искат някакви неща, които не беха окей. Okay. И в един момент... Вие моли да разказвате за тези неща? Какви са били исканията? Какви са тези неща? Да, то не е тайна. Идва някой и казва, искам Министерство на земеделието. То това беше още в началото.
Е, да, конкретно, тогава, конкретно там, да, конкретно за Министерството на земеделието, там е много тежко. То навсякъде е тежко. Аз импровизирах, не се хващай за думата. Да, да, да. Най-простото. Идва един и ти казва: тук имаме една фирма, която трябва да построи еди какво си. Трябва да направи еди какъв си път, примерно, да го асфалтира или трябва да го направи. Да. И трябва да направим така, че тази фирма да вземе едни пари, за да го построи. И ти казваш, и ти казваш, ама да. то трябва да мине това нещо през конкурс, през търг, така, да кажа, защото нали, има и други фирми. Той казва, ми да, ама виж са, нали искаш, нали искаш да имате мнозинство? Ема ти да го верите, брат. Това е най-простия пример. Да, това е елементарно. Най-простия, да. Най-елементарните неща. Аз съм се нагледал на всеки неща, те не са и толкова изненада. Ама това става, тази фирма да вземе милиони, бе, как не се изненада? Милиарди. Айде, добре. Грешка на езика, но съм за мелата. Това беше добро. Да. Проблема в цялата работа наш кафе. Аз съм говорил примерно с такива хора, които те са така наречени опоненти. Да кажем, говорил съм си и с ГЕРБ. Говорил съм си с тях. Ама така, човешки, нормално, да, защото да. Там имаш време да го правиш. Не в залата, има кафе голямо, да. Има бюфет го наричам аз, макар че то си е нали, някакво за ядене. Бюфет, столовата на парламента. И едно от най-гадните неща, аз съм го казвал, едно от най-нещата, които аз искам и затова искам да остана там, за да знам, че съм се опитал да се преборя с това. Тия така наречени свестни хора, защото ги има. Да. Има ги в ДПС, в ГЕРБ. И те ти казват, вече след като са те видели, той знае, има достатъчно информация, за да ме види, че аз не съм крадец. Да. Знаеме, че съм влезъл с някакви намерения. Той ти казва, абе, пич, нов си и не ги разбираш нещата. Сега, ти няма да промениш света. Ето конкретно магистрала Хемус или нещо друго. Ти не разбираш, че ако махнем едни хора, които взимат подкупи, ще дойдат едни други хора, които пак ще взимат подкупи. И ти мислиш, че това е лошо, да се дават тия рушвети. И то сигурно е лошо. Обаче, ако не го направиш, то нищо няма да стане. Тя системата е такава. Така че ние може да си говорим някакви неща, но системата е такава. И това ти го казва добронамерено или поне така изглежда. Той го вярва. Той може би, когато е бил по-млад, той се опитал. Обаче мръсната машина в един момент го е смазала. Тяло, и той, той ти казва, виж, да, аз казвам, добре бе, 60 милиона конкретно за това, за тая шимана магистрала. Точно така, да. В сакове и ги няма. И самата магистрала въобще няма, то не е законно, една голяма част от нея е незаконно проектирана и тръгнато да се строи. Той ти казва, ама то, ние ако чакаме да е законно, то никога няма да стане. Вика, то, нали ще имаш, ще ти дойде вещо лице, то ще иска рушвет, да. Ще ти дойде, някой ще обжалва, примерно някой строител, ще отидеме в съда, съдята ще пита какво се случва. Да, нали? Да, да. После ще отидеме в друг съд, там друго ще те питат. И той ти казва, по-добре, виж, ясно, ти си млад, споко ще се научиш. Стига, бе, споко ще се научиш. Ти трябва да разбереш, че нещата така стават. Аз вярвам, че нещата не стават така. И ако беше така, тия държави, които им се кефиме в Европа, те нямаше да са така напред. Защото навсякъде по света всеки обича парите. Ти обичаш парите, аз обичам парите. Но има едно ниво, над което вече трябва да почнеш да разсъждаваш, бе, нали, за какво си, за какво е въобще е всичко това? Точно така, за какво е, да, за какво е? И това мислене, то е навсякъде. И ти трябва да се опиташ да го промениш, което е ужасно. И на всичкото отгоре, през цялото време всички сметат, че ти си крадец. Мисъл такъв, всички го мислиме. Нали, за тия там. Виждаш ли, ние ги наричаме тия там. Да, аз така ги нарекох. Ама така е, защото всички го казваме. Да. А то не са тия там.
То сме ние. Да, но това вече е израза, че това сме ние там. И че тия хора там са разслужени, разбираш, и да работят за нас. Те са един вид наши работници, наши представители там. Нали? Точно така. Точно така. Все пак така се казват. Народен представител. Аз съм част от народа, значи ти си мой представител. Обаче това нещо, да не ги наричаш тия там, а да ги наричаш ние там, става все по... Все едно, че Марвел го е направил. Еми, нали, затова е такива като мене се опитват да го променят ветото. Нали, да. Затова съм си оставил нещата, за да отида там. Аз обаче не искам да, да бягам от въпроса ти, защото ти преди малко ме попита нещо за закон. Ще да кажа, точно въпроса така, ми беше... Точно, въпросът ти беше много ясен и много ясен отговор ще получиш. Моята законодателна дейност е изключително скромна. И има много ясно обяснение за това. Както ти казах, в началото, когато съществуваше този парламент, имаше, то всяка седмица има дневен ред. Какво да се гледа, нали? Какви предложения са постъпили. Да. И има приоритет. Защото когато примерно виждаш, че предстои някаква енергийна криза, хората не могат да си плащат сметките, естествено, това е по-важно от, да речем, някаква закон, примерно за български език. Да, речеме, в този момент. В този момент, да. Да, и то се гледа, но то се проточва. И в един момент то заема цялото време. Вие колко време седите там, само извинявай. Има дни, в които, значи, когато най-тежко беше приемането на бюджета, един път стоях до 5:20 сутринта. Стоял съм 20 часа. Да. Накрая останахме много малко хора. Обикновеният работен ден е от 9 до 2. Обикновено да се удължава, т.е. не обикновено, но в, да речем, половината от случаите, зависимост от това какви проблеми има да се решават, всички заедно има едно гласуване, което гласуваме за удължаване на работното време. Да. И тогава до изчерпване на точка еди коя си. И тогава мога продължи докато свърши тази точка. Да. И добре, и те как проточват това време с тия закони, да викаш? Сега, това, което стана след първите 2-3 месеца, беше, че ние вече усетихме, че тази работа се пропуква. И това мнозинство ние го нямаме, защото почнаха да ни изнудват. И хората в вашата коалиция. Мога, точно да, така. Да. И аз, дори да внеса един закон, когато внесеш този закон, той трябва да мине през комисии, има там комисии, да не влизам в чак такива подробности, да. Гледа се от съответните комисии, после го гледаш парламента. Там си има, всяка партия има определено време, в което може да има изказвания по закона. Да. То може малко да бъде удължено, след което закона се гласува. Обаче има и едно отвратително нещо, което се казва процедура по начина на водене, с което аз се подигравам. Защото това официално е твое право да отидеш за 2 минути да кажеш на председателя, абе ти не водиш, ти водиш грешно, защото така. Ти правиш тая и тая грешка. Да. Имаш право да го направиш. Вместо това обаче, те взимат думата, дига ръка и вика по начина на водене. Нали? Така, да. И излиза, да мек ще прави забележка. Уж се обръща към председателя и всъщност почва да те храни. И почва да те храни много тежко. Да. Прибира се, друг дига ръка. По начина на водене. Да, аз съм броил, имало едни по 70 пъти. Това са 140 минути. По начина на водене. По начина на водене. 140 минути правят забележка на председателя. И в един момент аз си казвам, добре, бе, аз хубаво ще, нали, ти да внесеш едно предложение. Първо, то няма да мине, защото вече нямаш мнозинство. Второ, освен, че няма да мине, ние ще загубиме един ден. Там, в който те пак ще излизат, ще се фанат за някаква точка, там ще те обиждат, ще ти кажат колко си прост, колко не става това, което си направил. И накрая всички ще си тръгнем, а хората ще седат и ще кажат, добре, ти взимаш много такива хубави пари, нали, какво свърши? И аз няма какво му кажа, в смисъл, защото ти нищо не си свършил, реално. Да, той е ден и за мен. То е едно плямпане. Да. Аз бях много... Да, не мога да кажа, че съм обиден, но бях много впечатлен, когато... Значи не е обиден, но е впечатлен. Внесе се, ето преди малко го казах, закон за български език. Да, каза го, да. Какво стана с този закон?
Това е един много лошо написан проектозакон, който е предлагано и преди това да влезе в парламента. Не е бил приет. И сега ние в комисия по образованието първо там се обсъжда. И да, там извикани едни специалисти от цяла България. От Българска академия на науките, от Софийския университет. Всекви хора, които са тия, дето най-много разбират от български език. Да. И всичките написали доклади. Всичките казват едно и също. Този закон не става. Нали? Ага. Закона е внесен от Възраждане. Заради това ли не става? Не. Ага. Закона не става, защото там има, примерно, има някакъв съвет, който трябва да се грижи за чистотата на българския език. И то съвет, да кажем, ако ти използваш дума, отидеш някъде в телевизията и използваш дума, която не е българска, а има български вариант. Да. Да кажем, лайкваш. Лайквам, да. Вместо да кажеш харесвам, то съвет за чистотата на българския език трябва да те глоби. И трябва да глоби и медията. Мен да глоби. Това е глупост. Мен да глоби. Като гост, мен да ме глоби. И това не го съпортвам. И точно това е едно от нещата. Той имаше и много други неща в този закон. Което е по-важното. Човека, който внася закона, копейката, той внася... Той през цялото време, ние седиме в комисията и той си гледа телефона. Те си четат докладите, той си цъка на телефона. Аз по някакво време викам, виждам, че... Това е неговия закон. Това е неговия закон. И аз викам, виждам, че ти е много интересно. Дали да слушаш собствения ти закон, как се... И той се подсмихна, човек. Каква е идеята на това? Идеята е, че после отива това нещо, след като комисията го гласуваме, цялата комисия казва, не го приемаме. Обаче то пак отива в парламента, защото трябва всички от парламента, всички депутати трябва да кажат окей ли, не е ли окей. И те имат глас, и да. И там има, пак, всека партия си има време, в което да се изкаже по въпроса. Ага, онова продължа. Цялата идея на това. Той от самото начало знае, че няма да мине този закон. Ясно, да. И него въобще не го е бе. Да. Но той го прави, защото той ще има после едни 20-30 минути, в които да има време от трибуната. Да обяснява как ние трябва да пазим българското, как, нали, чистотата на този език, как въобще вие подлоги американски, вие не усещате ли как това се променя, как... Ама тоест, това е пиар, трибуната, не е... Точно така, да. Точно така. Ти използваш парламентарната трибуна, която да. Трябва да се ползва за съвсем други работи, ти я ползваш да си правиш реклама. Ага, да се покажеш образа. На твоите, да, да си затвърдиш образа на борец за българското и за справедливост. Така беше с квотите. Да. Квотите за българска музика. На никой не му пука. О, ще говорим за това. Чакай само да преведа това нещо за елементарните хора, които не са толкова дълбоко в политиката като мене. Сиреч, сядам, аз пиша един... Така, аз съм така. Аз не съм изобщо вещ в политиката, просто в момента имам приятел, на който мога да му споделя и да го попитам, брат, какво става, разбираш. Сега, превеждам го. Сядам, аз пиша някакъв закон, който има потребност. По принцип, ако има добре написан закон, за това нещо ще го приемеш ли? Би ли се подписан под него? Трябва да го видя. Трябва да го прочета. Нужда от пазане на българския език? Всеки език е жив организъм. И аз така. Добре. Добре, добре. Така че това е дълъг разговор, но по принцип в другите държави има, в някои държави има такива закони, но там няма такива простоти в законите. Значи може да се вземе пример от някой закон в чужда държава. Има такава възможност, да, но ми се оттръгна друго да кажа. Да, точно така. Значи сядам, пиша аз недобре написан закон, който може и да намери някакво одобрение сред хората, които са в същата посока като мене. Националист. Сядам, аз пиша закон за български език, лошо написан, знам, че няма да се приеме, но това ще ми даде време на трибуната, в която аз ще излезна и ще... Айде, хейта, нарочно ще го кажа. Само заради разговора за езика. И аз ще хейта другите и ще говоря как те са американски подлоги, за да може аз да излезна по-български настроен. Точно така. И сидеш, е... правиш закон за пиар. Точно излизаш така. И взимаш 20 минути време. Точно така. И това е театър, който тези хора казват на такива като мен, ти нищо не разбираш, това е истинската политика. Не, това, ето, това е политика. Това не е истинската политика, това сте вие в политиката. Това е страшно изречение. Това е страшно изречение.
това не е политика, това сте вие в политиката. И има не само закони. В петък, всеки петък има така наречения парламентарен контрол. А ти що не правиш такива работи? Що не излизаш ти да кажеш? Защото няма смисъл. Еми няма, значи затова няма закони. Основната причина е, че нямахме мнозинство. Да, другата да. Причина е, че аз не съм с идеята да се правя на интересен. Аз не умея да напиша и не умеех към оня момент да напиша цял закон. Да се структурира. Защото за да пишеш, това е много отговорно. За да пишеш закон, ти променеш съдбите на хората. Ти трябва да имаш самочувствието и образованието. Истина. Но за да... И да познаваш проблемите. Е, това е също много важно. Защото като си там и когато имаш поглед над нещата, с които си се захванал, ти опознаваш проблемите и знаеш къде трябва да се променят нещата. Там, където не разбираш, да се обърнеш към оня, който разбира. Точно да така, го питаш да. И да кажеш, това трябва той да ти каже и на базата на това да вкараш закон. Когато имаш мнозинство. Защото ако нямаш това мнозинство, единствената полза от това, че си внесъл някакво предложение, е това плямпане. И, да. И нищо друго. Тръгна да ти казвам за парламентарния контрол. Всеки петък е това. Какво е това? Какво е това? Министрите така е. Идват и трябва да и министър-председателя, и всеки преди това, ако иска, може писмено да зададе въпрос и министъра има там някакви дни, в които да прочете въпроса, да се подготви на отговора. И в петъка това се случва. Идват министрите и министър-председателя и към тях има въпроси. Да. Само да ти кажа, че предишните 12 години предишният министър-председател на този парламентарен контрол не е дошъл нито веднъж. Да, това го коментираха много. Нито веднъж. Да. Кирил идваше всеки път, може би там всъщност за 8 месеца пропусна 2 или 3 пъти, но пак стигаме до същата глупост. Те задават въпроси, значи аз ще дам, имаш един брутален пример още в самото начало. Значи ГЕРБ зададе въпрос: защо не е готова газовата връзка с Гърция към сегашния министър? Чай, са, то то те 12 години трябваше да я построят. Но те питат, какво става бе, защо не е готова газовата? Това в началото. А ДПС задават въпрос за едно село близо до Бургас, защо нямало дърва за огрев. Понеже те не имат нищо общо с дървената мафия. Точно, нали? Така, нищо да. Не знаят за това. И те питат какво става с дървата за огрев. И ти седиш и викаш, абе, какво става, бе? Мисъл, това добре, верно ли е? И да. То е верно. И да, другото, е което е, другото, което е задръстването с въпроси. Иначе има примерно една, тя беше шампионка, която пишеше по 200 въпроса на седмица. А те са длъжни да отговорят. Тя това прави в партията. Те са я взели, за да пише въпроси за парламентарен контрол. Еми да, аз гледайки я, може би едва ли нещо друго прави. Но това момиче да го вземем тук за редактор, да ми помага с въпросите на гостите. Тя по 200 въпроса ще искам на всеки гост. Това е също един от начините. Ето, казвам ти да, го. Това е бавене. С бавенето на времето. Така че това е което е всъщност това е най-гадното. За мен, защото седиш и, нали, ти примерно като тръгнеш да правиш песен или като тръгнеш да правиш предаване, ето, събираме се хикс хора на брой, казваме, ти ще правиш това, ти ще правиш това, ти ще правиш това, айде, старт. Давай. Точно. Примерно, ако закъснеме малко, закъсняхме, обаче го направихме. А там е, батко, седиш и, аре, бе, брат, че аре, нема ли си изговорите, нали, накрая. А има и друго. Да. Защото понякога те разчитат, че на тебе ще ти писне. Да, и ще им теглиш майните и ще си тръгнеш. Станеш и ходиш. И като си тръгнат 10 човека и съотношението се променя вече, защото накрая се гласува. Да, някой трябва да се обипръща. И ти като си каеш майната ви, тръгнеш си, като го направят още няколко души да. И закона съответно е прият или не прият. Искаш или да кажеш, решение. Те увъртат до отчаяние, за да си тръгнеш, да не мога да се стигне до гласуването. Точно така. И то се вижда, само че ти нямаш нерви да седиш. Смисъл, те го дават през цялото време, мога го гледаш. Да, го дават, ама кой да. Има нерви да седи тази глупост да я гледа? Нали? Смисъл, това е той глупост. Защо ще си загубиш деня за това? Но аз също го губа. Но и мене там, ми е гадно, защото аз мога свърша нещо. Е, да, през това време, на заплата, обаче... Там. Ти трябва си там. Да, да.
За заплатата може също да поговорим. А, направи ли си кеф вече? Вече си на заплата. Цел живот. Това викаш, цел живот. Цел живот. Знаеш ли колко много хора всъщност не знаят? Кое не знаят? Не знаят кой как е с парите, кой за какво отишъл там. И продължавам да чувам хора, които ми обясняват абе, нали си взимаш там. А, нали върви заплата. Нали върви заплата. Да, точно, да. Това какво означава? Не знаят за колко пари си там ли? Това искаш да кажеш? Не. Не знаят, че ти имаш съвсем друга мотивация да си там и тия пари с бизнеса си ти ги изкарваш за един ден. Точно така, да. Които там си изкарват за един месец. И то, тек си, нали, малко... Те трябва да са символични. Малко е странно да ходиш, нали, да заплата при положение, че... Но, макар че има хора, които разчитат на това, на заплата, със сигурност ги има. Може ли само да се отклоним за една секунда? Спомням си, тък му бехте влезнали. Ти беше в парламента. Едно интервю, мисля, че в Нова телевизия, където каза, това искам да ми го разкажеш, дали е продължило по-скоро. И, ти каза, че има там едни хора в една партия, които те са народни представители, но не извършват никаква функция, освен това да са охранители на дебеле. Той в началото вървеше то с него през цялото време. Значи има такъв после, човек? Слушай, после като отидох, и го казах, и той спря. И на няколко пъти той ходеше, нарочно се показваше сам, за да го видят, да го снимат всички. Мен, че е сам, че няма, не е охранител. Че няма охрана, после спре и да идва въобще. Така че това стана. Но, възможно ли е наистина някой да си е вкарал охранителът в парламента, за да са си заедно и да са си ортаци? Де ти има една дума? То е възможно, но то въпрос вече е безмислен. Е, добре, аз се нагледах на много по-лоши неща от това. Това да им беше косура. Съгласен съм, ама той взима място. Той взима място, когато мога да влезе на някой, както казваш ти, има кадърни в другите партии. После, така е, обаче сега примерно ще ни гледат и ще излезат с остро изявление. И ще кажат, ето въпросния господин, влезте в сайта на парламента и вижте какви предложения има, какви... Той се е подписал, това нищо не значи. А, така. Това нищо не значи. Кой ще излъжат? Те повечето, даже има един, мене това ми е смешно, че тоя дет не идваше. Има един закон, който той е вносител. Аз съм сигурен, че той не го е чел. Но той се води вносител. Да. Всъщност, да. Достатъчно е да се подпишеш под някакъв закон, за да ти кажат, за да пише в сайта, че ти си съвносител. Ти може да не си прочел една буква от този закон, но пише и ето, казват, ето, законодателна дейност има. А дали е прият? Също. Това другата не да. Да, те не са. Да. Повечето не са от тия закони прияти. Да. Така или иначе, сравнително малко закони бяха прияти за тия 8 месеца. Добре, идваме си на нашата тема. Те всичките са наши теми. Ние си имаме една по-такава. Нашата тема за квотата, музикалната квота в Българско национално радио. Верно ли още ще го дъвчаме това? Да бе, ма ти си, не си го говорил с музикант. В смисъл, говори го там с един музикант. Ти си музикант. Не. Колкото ти, толкова и аз. Нали си спомнеш какво каза? Аз съм Джей-Зи, колко ти си Джей Лено. Тогава предложението беше следното. Значи аз получих сигурно 300 смс-а, 200 съобщения, вайбъри, майбъри, навсякъде за този пуст закон. Процентово не я помна. Да се вкара закон, в който в Българско национално радио се върти процент българска музика. Да кажем, то процент беше 50%. 50%. 50%. Ти каза тогава нещо много... Аз слагам с ръка на сърцето, нещо много вярно и много правилно. Квотите са за некадърниците. И продължавам да го мисля. Да, аз те подкрепям напълно. Хората, които бяха там, Дует Ритон и Елзет, как беше, Кацарова, въздроптяха сериозно, защото те си мечтаят да има тази квота. С какво помага тази квота? Освен с това, което е написано, че ще има 50% българска музика вътре. Ти що си против? Освен това ти, което каза.
Това е за некадърници. Чао, ставам и си отивам. Има ли някакво по-дълбоко обяснение? Най-общо е това, но другото, което е, значи, всяка една квота, квотите са по принцип, квотите са в най-честия случай за некадърници във всяка една сфера. Не е само в музиката. Много, много време се отдели на този закон, пак по същата причина. Идеята беше вносителите на този закон, Възраждане, да покажат колко много са загрижени за българското. Той пак от тях ли е дошъл? Защото, когато го дуднеш това постоянно, по медии, по сайтове, по всичко, ти се промъкваш в душите на хората и се представяш там като образ, който се бори за българското и за справедливостта. И истината е такава за мен. Това е нещото, в което аз вярвам. Музиката не може и не бива да бъде ограничавана по такъв начин. Ако музиката е хубава, тя намира своя път. Аз съм дал пример с моите неща и с нещата на абсурд. Така е. Някои от нещата, някои от песните, които сме правили, те не станаха успешни, защото просто не са го заслужили. Просто не са хубави. Или не са достатъчно хубави. И въпреки това, има фенове, които те си се кефат на тия песни. Добре, те се кефат, ама той си е купил диска и си го слуша. Точно. Нека си го слуша. Ама защо трябва да задължиме радиото да я върти? И това, което ми дават за пример с много други държави, те имат своите основания. Аз не искам да ги... Те са много обичиви. Така е. Много са обичиви, а ми прави впечатление, че най-много го искат това, хора, които не им въртат песните. А тези, които ти изтъкна естрададжиите, според мен те са просто подведени. Защото техните песни, те имат хитове. Да. Те ги въртат без квоти. Да, така е. Да. Те ги пускат. Те са хубави песни. Защо трябва да задължиме? Защо трябва да е това? Да не говорим, че огромна част от българската музика не е окей. Нали, в смисъл такъв, тя не е окей. Да. И всичкото това беше заради това, че дори в момента, една година по-късно, ние му ударихме едни 5 минути да говорим за това. Това беше смисъла на цялата работа. Да се види, че някой е много загрижен за българското. Аз ги видях отблизо колко са загрижени за българското и ще имат и как хората. Така, и хората ще имат възможност да видят. Така че това... Мисля, пак съм бил там. Между тия хора, Да. Добре, да, като казваш, че във всяка партия има наистина хора, които са с добри намерения. Има и такива с лоши намерения. Сега за този период, който изкарахте, намерихте ли такива във вашата партия? Хора, които кажеш, брат, ти знаеш, че то изобщо не трябва да е тука. В смисъл, ще ми кажеш ли, че вашата партия е най-чистата партия на планетата? Никога не е имало такова нещо в тази държава. Аз не познавам всеки един човек в нашата партия. Тези, които са в парламента. Тези, които бяха в парламента, за повече от 90% мога да кажа, че това, което видях, не ме е усъмнило и това, което знам, не ме е усъмнило по никой начин. Обаче, пак ще ти кажа, ние се разбрахме, хората е добре да знаят, преди този разговор да се случи, ти ми каза, че ти не разбираш твърде много от политика и се оставяш да ти говоря някакви неща и ме помоли да не те излъжа. Помолихте да не ме излъжеш, защото ако ме излъжеш, нека да кажа, не мога да го познае. Нека да кажа на хората, които ни гледат, точния израз, който ти използва. Да не постъпиш политически. И аз ти казах, че в това изречение се състои целият проблем. Защото ние до така степен сме свикнали за тия нещастници да мислиме, че те са лъжци. Че ние дори използваме думата за това. Сложи си ръка на сърцето, дори ти, дето сме приятели, всички хората, които са тук в момента и ни гледат, няма нито един, който да ми вярва 100%. Да, така е, да. Нито един. За всеки съществува съмнението и то съществува, защото аз съм от тия там. Защото съм тия там. Това съмнение е посято във всеки и то е превърнато в една норма, че тия са едни лъжци и едни гадове, които той ти говори, обаче той си има нещо друго на ум.
Да, и някаква си има, той си има някаква схема, която си гепи нещо, обаче естествено не я показва. Да. И всички си го мислят. Всички си го мислиме. Мислим. Извинявам се, че някой ще се разсърди за ето накрая. Всички си го мислим. Ама не сме ли прави да е така? По повод партията. По повод партията, по повод партията е въпрос на време да се види. Защото изобщо не си мисля, че някой няма да се плакоми. Той може сега да е читав. Да, но както казах, може сега да е читав. Ще мине времето, ще каже... Значи, аз много държа хората да разберат едно нещо по повод тая партия Продължаваме промяната и по повод моето влизане в политиката. Знаеш какви са моите отношения с Кирил и Асен? Какви? Аз имах много, много тежък период в живота си в този месец, в който трябваше да реша дали да се занимавам, дали да подкрепя, въобще дали да се впусна в това начинание. За мен беше много тежко, защото аз имам страхотен живот. В смисъл, това го говорихме миналия път. Мене ми е супер. Да. Мисъл, не е какво да се лъжиме с бизнеса, който съм изградил, с отношението на хората. Мисъл, аз влизам в една страшна гадост. И мен това ми е ясно. Ясно как на Кирил още първия разговор. Не мога бе, имам, чакаме договор за такива пари, къде повече хора няма ги изкарат цел живот. Да. Имам си други ангажименти с телевизии, с такова. Губа го всичко това бе, човек. Разбираш и смисъл такъв. Първото, което е, което ми направи впечатление, че не получих насрещна оферта. Но това може да го каже всеки лъжец. Какво значи насрещна оферта? Можеше ми предложат кинти, да. Да, да. Обаче, пак отварям скоба. Всеки лъжец може да каже това, което също аз казвам. Нещо, така да. Че това не променя нищо. Това. Затова аз им казах така, и на Кирил и на Асен. Пичове, вие искате от мене нещо много брутално. Аз повече от 20 години се занимавам с тая работа и всъщност не толкова, изобщо не музикалните ми умения са причина за да имам успех. Аз имам успех, защото казвам истината по един начин, по който аз умея и по начина, по който аз я виждам и усещам. Сега вие, то е ясно. Искате да ползваме заедно това, за да подпомогна един политически проект. Сега ще ви кажа. Аз ще ви помогна, защото ние не сме приятели, обаче сте симпатични, интелигентни, правите ми много добро впечатление. Ще влеза в цялата тази работа, ще скоча и ще гарантирам пред всички останали хора, които ме обичат и ми вярват, ще гарантирам, че вие сте читави. Mm-hmm. Няма да ми ставате шефове, няма да ми говорите въобще кое как трябва да направя, къде трябва да хода, къде не трябва да хода, няма да ми се бъркате в нищо. Да. Аз не искам от вас нищо. Но едно доказателство, ако получа, че вие гепите, аз ще изляза пред всички хора и ще кажа, че вие правите това и аз се разкарвам моментално от цялата тази работа. И съответно бих се извинил, естествено, на всички останали, че съм ги подвел. Макар това да не има, да е достатъчно, ако стане. Кирил ми се е заклел, че няма да пипа. И дори да направи грешка, тя няма да бъде свързана с това, че той е откраднал. Той да. Не е крадец. Същото направи и Асен. Но, пак да го кажа, това нещо може да го каже всеки лъжец. Аз и това им казах. Аз съм виждал много като вас. Така симпатични, е, така симпатични, е. Интелигентни хора. Правите ми добро впечатление. Минават през, както беше преди 20 години, едни много готини хора, образовани в чужбина, възпитани, да. Които е баха майката на всичко. Да, да, да. И си тръгнаха доста по-богати. Аз откъде знам, че вие не сте такива. Нашата договорка е такава. Те са ми казали, гледай, ако получиш доказателство за това нещо, си свободен. Направи това, да. Което искаш. Да, да. Нали, не, че свободен, съм чакал да той да ми каже, нали, че съм свободен. До момента, за тая една година, аз не получих такова доказателство. За сметка на това обаче, всичката гадост на мръсната машина я видях в целия и блясък.
мръсната машина с всичките сайтове, с всичките гадости, които можеха да бъдат направени, мръсната машина беше впрегната срещу тях. Мръсната машина беше впрегната и срещу мене. И част от проблема, че тия неща, когато ги обявиш, ако искаш да си по-конкретен, ти трябва да имаш много тежки доказателства, каквито мръсната машина не оставя. Да. Но аз се убедих, че мръсната машина е срещу Кирил и Асен и това е една от най-важните причини да им вярвам. Ако вие сега не влезнете в парламента, а останете опозиция, имате ли си мръсна машина? А, само да те поправя, ти можеш да влезеш в парламента и пак да си опозиция. Да, да, но не си в управляващата, не си в те, които... Ти имаш предвид, ако не съберем достатъчно мнозинство, за да направим правителство. Да, това е, да, защото това ние е сме видяли мръсната машина на ОНЕСИ. Mm-hmm. Но аз вярвам, че всяка партия има собствената мръсна машина. Ако вие се озовете в опозиция... Мръсната машина... Искаш да кажеш, че вие нямате лостове, ако сте в... Или мръсната машина, техните действия. Мръсната машина е създавана повече от 30 години. Тя е създадена още преди 89-та година и с едно продължение. Тя си работи по един и същи начин и до днес. Само се сменят гайките и винтовете. Но мръсната машина работи. И тя няма сама да си тръгне. Аз затова си ядосвам и ми е мъчно за тия хора, които толкова много сме си говорили за това. Има интелигентни хора, които аз ги знам, че са с чисти намерения. И постоянно получавах критики. И аз, и Кирил, Асен, всички, нали, въобще в това управление. Макар да не съм бил конкретно аз в управлението. Но получавам критики. Някои от тия хора са много компетентни, много интелигентни. И аз им казвам, добре бе, елате да помагате. Елате, защото аз не мога сам, примерно. Не можем всичките... Имаме нужда от хора. То е ясно, то е очевидно. За всеки един отрасъл. Има нужда от читави хора, които така си разбират от работата и да са честни. И всеки ти вика, къде ще се занимавам аз с тази гадост, бе? Ти там чист не мога да излезеш. Ти се изцапаш, ти това така помия. Аз няма да стъпа там. Аз имам бизнеса, един вика. Друг вика, аз имам... Съжалявам, семейството ми е тук, имам да гледам, не знам си кой болен и така нататък. И аз ще го повторя, съжалявам, че трябва да го повторя, казвал съм го и друг път. Като не искаш да се цапаш, ела бате, да видиш на кой си го оставил това, да го свърши. Защото то само няма да се оправи. Трябва един да има, който да си живее като раб стар и в един момент да осъзнае, че той повече няма да е раб стар. Вече ще бъде оня там и ще го псуват, и ще го плюват, и ще го подозират как се е продал. Но той трябва да знае, че нещо се е опитал и е направил. Друг трябва да зареже друго, трети трябва да зареже трето. И това е то за това се казва народен представител, нали? За това е, нали, народа представляваш. И като се съберат повече от половината да са такива, и резултата вече ще е друг. Но няма как, разбираш, и няма как само да седиш и да викаш, да даваш акъл. Това е, седи един кораб, примерно, гледаш един кораб, който е с няколко дупки на него, и влиза вода, и гледаш хората, които се мъчат на този кораб, нещо да направят, да пробият, да оправят корпуса, ама ти седиш на брега и даваш акъл. Аре бе, аре, опрай там бе. Е, какво опрай? Мисъл, ела, помогни. Мисъл, няма как да го оправи. То, дето е там, а ти да седиш на брега. Да, но кадърните хора ги е страх да се изправят срещу тази машина, за която говориш. Най-малкото е, най-малко, даже не най-малкото, медиите, които те притежават и начина, по който ги използват, за да оплюват, за да създават имиджи, образи, измислени истории, е много страшен. Хората, които не са в публичното пространство, когато се озоват само за секунда в такова нещо, колкото и да са били добри в бизнеса си, изведнъж се озоват публичното пространство с грешна новина. Право сбират сърмите веднага. Колко стана часа, бе? Тя да не се разпрострех много. Бързаш ли, бе? Един час. Бе, стига, бе, човек. Хората, които се изправят срещу тая
тази част, медийната, сбират сърмите веднага. Ти знаеш много добре, защото си част. Има ли медии, на които мога да вярваме? Има ли? Аз съм част и знам, че примерно ако питаш мене дали за мене последните години има нещо написано в сайт, което аз, ако аз кажа така, ако не си му видял да го казвам с устата си, не е вярно. А то скоро ще и това ще може да се манипулира. То вече може да се манипулира с дипфейка. Аз имам и един такъв случай пак с дипфейка. Има, има медии, на които може да се вярва. Не са много, има ги. Въпросът е там. Ако аз кажа името на една такава медия, моментално мръсната машина казва, това е, това е собственост, примерно, негова, да, или да, те са. Но моят въпрос не е именно. Моят въпрос е има ли, има, няма ли. Има. Има. Има и човек просто трябва да си проверява. Мисля, трябва да си проверяваш информацията, трябва да имаш някакво базово ниво на, мисля, де да знам, култура, образование, поне нещо така малко от малко да, да, все пак да, да се опиташ да гледаш фактите, а не да някои си въобразяваш. Неща са много добре написани, човек. Така е. Някои неща са толкова добре написани, че аз, значи, почвам да съм такъв. Абе, Ицо, дали верно не го прави това? И после се замислям, нали, защото те познавам и съм такъв. Не, не, не. Не, знаеш, колко е твърде странно, абсурдно. А, ето, примерно, дребно нещо. Писаха, значи, то беха такива глупости. А, имат и армия от тролове. Защото троловете са важни. По отношение на Фейсбук, хората трябва да знаят нещо много важно. Нормалните хора, голямата част от нормалните, интелигентните хора, те просто нямат време да седат да пишат коментари. Вярно. Той работи най-често. Да, има читави, то се и вижда, то по начина, по който е написано, се вижда, че има и нормални хора, които си имат такъв, но повечето са или са така много наивни, не искам да използвам друга дума, или просто са тролове. Бяха писали всички медии, всички до една, сайтове, сериозни дори така наречени, телевизии, още в началото, че съм избягал от работа, за да отида на концерт в Бургас. Така ли беше? Концерта, значи, избягал съм от работа в сряда и в четвъртък и в петък, за да отида на концерт в Бургас в петък. Вечерта, срещу събота. В смисъл, аз пеша ли тръгнах до Бургас да хода? От сряда ми, да. Разбираш ли? В смисъл, да. Аз не съм се чувствал добре тогава. Това ще я кажа. А имаше ли концерт в Бургас? Естествено, но той беше в събота, в малките часове на събота, аз съм тръгнал в петък в 7 вечерта. Да, толкова е, 3 часа, 4 пъти. Да. И как стана така, че аз избягах от работа? Нали? Но те и почват вече така наречени анализатори, някакви влогъри, не знам си какви, пишат, ето, ние затова му плащаме заплатата. Нали? Нито един не опроверга това. Нито един. Абсолютно чиста лъжа. И още супер много такива неща. За 8 месеца съм отсъствал 4 дни. И за 4-те дни писаха в медиите. Значи, те не знаят имената, те не знаят имената на две трети от другите народни представители, да, но съкън, бате, Ицо да не бегне. То отиде. Да, то отиде на участие да изкарва някакви пари. Край. И да пее. Това ще кажа, а ти какво правиш тази заплата? Държавна заплата. Какво правиш с нея? Тя е държавна. Аз е ако искам, искам 100 лева тема от държавната заплата, ще ми дадеш. Дълга моли тема. Това винаги съм случил. Ще ти кажа сега. Аз започнах с идеята да помогна в образованието, защото смятам, че ние такива, каквито сме, ние няма да си промениме. Могат да се променят нашите деца и техните деца. И пътя към това е образованието. Още в първите седмици обаче, мен ми направи впечатление, това е една ужасяващо тежка система, образователната система, в която ти имаш чувство, че върху тебе пада една планина. И нещата, за които тогава си говорихме, аз исках да наблегна на тях, като да въведем финландската система образователна, да дадем повече свобода на учители и така нататък, нали, да, въобще всички тия неща, които исках, те се оказаха, че са много, че стъпките, през които трябва да се мине, за да се стигне до там, са много трудни, трябва ти, пак естествено стигаме до това, трябва ти много силна подкрепа, мнозинство, да, трябва ти подкрепа на обществото и това към този момент е много трудно да стане. Мато това е образователна реформа. Точно така.
Освен това, на всичкото отгоре, аз не съм висшист. Това беше голяма атака така, тогава. Да, аз познавайки повечето, айде не повечето, но познавайки една част от тия висшисти и знаеки по какъв начин са се здобили с техните дипломи, аз не съм се обидил точно от техните атаки. Най-малкото, защото те дори не можеха да ги напишат нормално. А, така. Но... А те знаят ли къде е завършил? Минавали ли са по край Енгедек? Говорили ли с някой оттам? Енгедек е страхотно училище, но то е средно училище, така че атаката винаги би вършила работа, когато аз съм в образованието, самия аз нямам висше такова. Да. Стана една случайност. Дали е случайност, дали е съдба, не знам. Но в края на декември получих едно много интересно обаждане. Всъщност интересно, колко да е интересно, в един дом близо до София. Дом. Какво означава дом? Център за настаняване от семейен тип, ЦНСТ. Да. Това са места, в които живеят деца най-често изоставени от техните родители. В този дом, беше на около час и малко път от София. Направили им една програма, в която ги питат какво искат за Коледа. И противно на всякакви очаквания, вместо да пишат, че искат лаптопи или айфони или там такова, те написали, че искат да се срещнат с мене. С кой? С кой от двамата? С депутата Христо Петров или Сицо Хазарт? С Сицо Хазарт. Защо? Искам да знаеш, че си първият депутат, който деца искат да го видят. Те били, мисъл, фенове са. Там знаят, имам човек, знаят гладен, това и това. И сам може ли да отида на Коледа или на Бъдни вечер? Аз на Коледа нямаше как, викам Бъдни вечер. Абе, семейен празник е, обаче пък аз викам, дай ще отида една идея по-рано към следобеда, ще си се върна, после жени нямаше нищо против. Това беше... Мисля, това, аз не знам, така ми е... Не ми е много лесно да говоря за това, но това промени всичко за мен тази вечер. Това ми беше пиуро най... хубавата Бъдни вечер в живота, защото аз не очаквах да видя това, което видях. Са, всички ние, като чуваме за тия места, първото, което е, ти става гадно. Нали? Защото са малки деца с кофта. Те повечето от тях имат такава съдба, дето такива съдби. Аз мога да разкажа, мога да дам примери, но не деца, никой възрастен не бива да преживява това, което те са преживели. Оказва се, че тия деца, те беха 20 и няколко деца, те бяха много, много добре облечени. В смисъл такъв, прилично облечени. Самия дом изглеждаше нормално, не луксозно, но в никакъв случай не беше някаква мизерия. Да. Децата беха абсолютно окей. В смисъл такъв, можеше да се говори нормално с тях. Ние седнахме, те всъщност бяха, седнахме в една голяма зала, която има като всекидневна, голяма, една всекидневна, така. Седнаха на листолчета, аз седнах и викам, вижте какво. Аз сега в момента правя нещо друго, освен това с музиката, защото те не разбират толкова много, нали, парламент и такова, не ги занимава. Викам, мога ме питате каквото искате. В смисъл, ако искате каквото щете, на каквито и да е теми, не се притеснявайте, знам, че за първ път се виждаме, но много ме кефи, нали? Те веднага, моля да изпееш нещо. Викам, чакай, нали, не бързай сега, да си полафи на нещо, да си поговорим. Да. Еми, деца. И лека по лека им казвам, нали, ако нещо, което ми е гадно да ви отговоря, аз няма ти отговоря. Или не мога, няма ти отговоря. И така минаха 2-3 часа там в приказки, вече си станават свечери, сега аз викам, вижте какво, искате ли се видим пак? И те, да, нали, хор, такова. Викам, добре, сега ще направим така. Помислете си и ми напишете, всеки от вас, да си помисли, да си напише на едно листче, какво иска от мене. Аз мога да правя някакви неща, защото сега се фанах да работя едно нещо, което е такава работа, която аз мога да променям доста неща. Не всичко. И затова им казвам, помислете си хубаво и ми напишете всеки кой какво иска. И като се видим следващия път, аз ще ги взема тия листчета, си запиша кой какво иска и си поговорим вече с всеки от вас по-отделно, защото аз не всеко нещо мога да изпълна. Мисля, сега, ако искаш ти купа самолет, не мога ти купа самолет. Или въобще, ако поискаш, смисъл, мислете не само за неща, свързани с това, с покупки, с такова. Просто помисли си наистина,
какво искаш? И какво смяташ, че аз мога да ти помогна? Получих след месец някъде, по-малко беше от месец, там начало средата на януари, получих техните желания. И аз бях в един истински шок. Защото голяма част от тия деца, значи всичките искаха да идат в Макдоналдс. Първото, което е. Ти сещаш се за мене какво е Макдоналдс и за тебе. Да, нали? Фаст фуд. Точно така, бъл, да не кажа да. Друг фуд. Да, нали? Да. Тия деца, това им беше едната мечта, едно от децата искаше да се вози на метро. Мечтата му беше да се вози на метро. Защото той е виждал метро, но никога не се е качвал. Да. Други имаше с някакви други идеи и така нататък. И в крайна сметка започнах да ходя там и да се виждам, примерно виждаме се с тях и казвам, нали са, айде, ясно пред учителките има неща и пред възпитателите, които не искате да говорите. Аре, се видиме, ще оставяме тук, примерно, библиотеката отворено. На всеки от вас мога да отдела някакво време да ми кажа някакви неща. В смисъл, ама си говорим на харабия, да. В смисъл, как си е. Да. Няма ви изпитвам, няма да тако. И така започнах да правя това нещо и да си записвам, примерно, това момиче. Какво иска, каква иска да стане, какъв е проблема, на колко години, нали, смисъл, от какви неща е, се оплаква, какво иска и така нататък. После това момче е примерно къде иска да тренира картотека и така нататък. Картотека се. Картотека. Да. Са, историята с Макдоналдса, тя е най-простата, защото какво направихме? Конкретният този дом, те имат подкрепа от едно друго място, което в момента сме в кампания, не мога да си позволя да го използвам, но те им осигуриха транспорт от дома до София. Лоутопия им осигури, Ивайло Пенчев им осигури на Цариградско стената, тая, която е за катерене, им осигури цялата сутрин да се катерат там, без пари. И аз викам, окей, дай през това време отидох в Макдоналдс, викнах там управителката. Викам, кажи ми кое меню е най-хубаво. Тя вика там троен чизбургер. Да. Колко пари? 12,50. Викам, добре, сложи по един сладолет. И сметни 19 деца и 4 придружителя. И смета там нещо. И вика, 340 неко лева. Излиза. Да. И викам, окей, ети ги. И там то беше след няколко дена. Значи, аз имам клипчета. Имам снимки. Нито е етично, нито имам право да ги използвам и няма го направя. Да. Но тая радост, това, което стана, ти не мога да замениш с нищо. Но само да кажа, това нещо е нищо, никакви пари, но тук започна едно нещо много по-голямо. След това отидох. Те видяха, че съм пич. Мога си говориме как с тебе си говорим. Да. И аз им казвам, нали, вижте са, аре да направим така. Ще, нали, в индивидуалните разговори. Ще ти дам една книга. Другия път, като дойда. Ще ти дам една книга. Са, ако не искаш, няма да четеш. Аз не съм ти даскал, няма да те карам на сила. Ако не искаш, няма да четеш, аз те моля да се опиташ да прочетеш. Да ми кажеш после, ще се видим след някакво време, аз искам си поговорим за тази книга. Какво ти е направил впечатление и така нататък. Да. Няма да ме лъжиш, ако ти е тъпа книгата, ще ми кажеш, че ти е тъпа. Няма ти се обида, аз съм, знаеш, ще дойда си тръгна след това, няма ти се кара. В смисъл, мен ми е ясно, че няма как всичко да е интересно на всеки. Да. На другия ден ми пращат клипче от библиотеката на дома. Да. Всичките деца са в библиотеката и молят да ги изпитват. Защото Ицо щел да дойде след няколко седмици да си говорят за това. И аз си викам, абе, я виж какво стана. А да видим дали не мога да направим на други места. Това. А така. И нещата тръгнаха лека по лека. И примерно в един от домовете става дума, аз ги
пак да кажа, наричам ги домове, защото така е по-лесно. В един от домовете става дума за това, че те всичките искат да учат английски. Повечето, не всичките, но учителката в училище била нещо, сега да не влизам в подробности, не са много доволни, така да кажем, от учителката по английски. Аз викам, добре, има човека, който ми помага, социалния работник, който ми помага, защото това стана благодарение на същия този човек, който тогава се обади, декември, и казва, бе, искаш ли да видиме, да намериме тук в това градче някоя учителка, която да видим какво ще иска, пък да им направим един курс по английски. И викам, ми пробай. Mm-hmm. И след нема и седмица ми звъни, вика, момичето е 90 и некой навор, завършила, смисъл, дипломирала се, учителка е, и вика, мога да идва два пъти седмицата, може да идва тук в дома, да им преподава и иска толкова пари на месец. Еди колко си пари на месец. Да. И аз, това еди колко си, седам и викам, чай малко са. Аз имам 6 бона. Това са заплатата парламентарно. Да, значи викам, чай са. По принцип това, то има хиляди начини. Мога да се молиш там по министерски съвет, по европрограми. Да отпуснат, да. Само че аз нямам време за тия неща. И не знаех, че нямам време за тия неща. Да. И викам, чай малко са. 6 бона ми е заплатата. Отделно има най-различни. Там има добавки за комисии, имаш добавки, които са ти за някакви разходи и така нататък. И аз викам, абе, аз с една заплата, аз те тия една година ще учат. Да. Те ще стигнат B1 за една година. Да. Викам, давай да го правиме. И децата вече специално в този първия дом, в който това го направих, децата вече са много добре. Мисъл, и много важно. Трудно се намират учители, защото то много има такива, къде са готови да дойдат и вземат парите. Mm-hmm. Нали, обаче то се иска, примерно, нали, трябва да им поискаш входно ниво. Трябва после да следиш какво става, да видиш има ли напредък тия деца. Ако не имат напредък, нещо да се промени, така нататък. Един дом, втори дом, трети дом, четвърти дом. Четири вече. Така че, тия неща, разбираш ли, в смисъл... Значи ти си почнал реформата образователна. А тук, са едно нещо, което направих, аз го бях го споделил в един Facebook пост. Освен езиковите, този въпросен езиков курс, в някои от тези места има деца, които са неграмотни. Те не могат да четат, не могат да пишат. Там пробвах един друг подход. Разказвал, написах го, но ще го повторя така набързо. Едно момиченце, супер готино, красиво, изоставено, на 11 години, ни чете, ни пише. Обаче, гледам аз, нали, говорим с всичките деца там, да, нещо, нали, вземи автограф, обаче дъвче там една дъвка и после учителката ми вика, тя не мога прочете какво си написал. И аз викам, абе, гледаме, тя си с някакъв телефон, слуша някаква музика. Викам, ева, те питам нещо. Ти искаш ли да се научиш да чета? Да четеш? Да. Да пишеш? Тя вика, еми да. Нали, ама смисъл, я виждам, че малко служебно ми го отговаря. Сега някакъв дошъл от некъде. Нали, тя това знае, че това трябва да отговори. Викам, не бе, кай честно, искаш? Да. Викам, ще мога, примерно, виж, има някакви неща. Много ще ти е по-лесно. Много по-готино е да мога да четеш. Искаш и верно. Тя вика, ми искам, мене ми писна, с това училище, много ме дразна тия, учителките са много гадни. Викам, добре, ме, да, ще направим така са. Аз имах нещо предвид там. Викам, ще дойде една учителка тук, която по малко един по-различен начин ще стекат нещата. Ако искаш, ще идва там един път, два пъти седмицата, си говорите някакви яки работи и лека по лека, тя няма да изпитва, няма да ти прави смисъл, нищо. Няма да те занимава с тъпоти. Да. Лека по лека се научиш. Искаш ли да го пробваме това? Смисъл, ако го направя за тебе, ще се постараеш? И тя вика, да, аз ще се постараем. Аз я виждам, нали, какво се постараеш? Нали? Смисъл, да. Гледаме такова, викам, абе, къв е то, къде го слушаш на телефона? Некъв певец, нали, чух. И тя ми казва името. И аз викам, добре, защото знам го кой е. Викам, искаш ли то да се запознаеш с него? И тя вика, как така? Викам, е така. Искаш ли да се запознаеш с него? Да. И тя вика, как да не искам? Разбираш, че искам. Викам, окей. Аре да направим така. Сега беше края на пролетта.
Викам, сега е май месец. Аре да се разбереме до нова година. Ако ти се научиш да четеш и да пишеш, аз то ще ти го доведа тук на бъдни вечер или на Коледа и ще се запознаеш с него, може да ти пее. Не знам, вие ще си разбирате. И тя се размазва, човек, разбираш, в смисъл. Тя не мога повярва, да. И вече, вече срича. Почнало вече е. Срича. Мисля, това го описах. Аз описах този случай като причината да се кандидатирам отново. Защото това ми дава смисъл. Едно нещо още ще кажа. Едно си позволих, което то, нали, това, всичко това е образование. Едно нещо си позволих, което е малко по-друго. 90% от тия деца с желанието в този дом, за който ти разправях, ми беха написали, че искат да отидат на море. Некои от тях не са ходили никога на море. И аз викам, добре, да, мислих, близо до София, да, мислих да. За такова. Еми, те са близо до София, но самите деца са от цялата страна. Те не са само от този край. Освен това, аз хода на така доста отдалечени от София домове. Някои от тях. И викам, добре, са, дай тази същия въпросен човек, викам, дай да намерим някаква оферта да видим за това море. И намира даже образователен лагер. Обаче, значи образователен лагер, който хем са на морето, хем така учат някакви неща. Нали? Ама да. Леко. В смисъл, не е някакво, да, не е да ги побъркват. Там има някакви неща, които научат. 8700 лева, батко. 8 аз, бонус, да. Да, еми, те са доста деца. Да. Е, викам, бати. Абе, давай. Айде. Е, такова, тъй това наприх. Са, ма ти си изпаткал годишната. Мина някакво време и почнаха много да ме хранат за това, че аз седа там в този парламент и нищо не правя, само взимам заплата. И аз го обявих. Обявих това нещо. Какво правя, какви езикови курсове, какъв е смисъл от това. И им казах, аз не дам една стотинка, не съм взел от бюджета. Хода си с моята кола, сипвам си с моите пари бензин. Тези курсове и тези неща, те са мое решение. Те не са в смисъл такъв, не съм натоварил, да кажем, да съм ходил при някой министър да го моля за държавни пари за това. Аз си го давам за това. Един път правя това, защото аз нямам време, нямах, сега вече знам доста неща как се правят, но аз нямам време да, разбираш ли, в смисъл не мога да ги чакам, аз съм в бизнеса бил цял живот, не мога да ги чакам да пиша писма, моля направете еди какво си, па някоя секретарка докато го види това писмо, па доби то ще, аз ще, живота ще мина. Викам, давай да действаме, защото тия деца, те са много яки, в смисъл, те са като нашите деца, просто те нямат никакъв културен живот, нямат социален живот и те много малко има нужда да бъдат бутнати. В смисъл такъв. Нашите деца тук в София и в големите градове, те ще се оправят. Те учат приемно тъпоти, с тежки раници, са имат супер много проблеми, но да. Те ще се оправят, бате. Защото имат всичко. Имат нас. Имат да. Културния живот. Имат всичко. Да, в смисъл социалния живот. Тези деца там в домовете, ако не им се помогне, варианта е той да стане крадец. Варианта е примерно завършва, ако завърши изобщо, отива в някое село, чупва главата на някой пенсионер, взима му пенсията, фащат го на другия ден, отива в затвора, лежи цял живот в затвора, провален живот, а ние му плащаме издръжката. Да. Момичето, там е ясно. Мечтаят да се оженят за някой, повечето случаи, 7-8 клас вече с коремите. Да. И край. Така че, мене ме предупредиха в самото начало. Аз няма да го гледа навсякъде. Аз не мога да се оправя, защото те са 3600 деца в момента в тия домове. А отделно има много такива деца, които не са в домове, не са в такива институции, но те пак са с проблеми. В смисъл такъв и пак имат нужда от тази помощ. Но аз съм ценен там, защото те, в смисъл, та глупава физиономия, тя има смисъл, защото тя за детето е нещо. Той ме знае, да. Той е фен и се кефи. И аз правя някаква връзка с него. В смисъл, говоря, създаваме някакъв приятелство или там, не знам как да го нарека. Да. И той е готов да направи нещо, което то ще го бутне. Абе, разбираш ли, някакъв процент от тия да стане това. Mm-hmm. Обявих го това и моментално
Нали, в смисъл, имаше огромна подкрепа. Нали. Много хора, признавам, а то ще се види и сега и на съвсем скоро, ще се види, че много хора получих огромни поздравления и много се кефат на това, което правя и разбират, защото това трябва да прави, в смисъл, един политик, един човек, който е там, нали, политик, може би не съм, но човек, който е там, трябва да представлява народа си. Затова ти си народен представител. Обаче, освен поздравленията, ти какво свърши? Кво като си даряваш заплатата? Значи, бате, аз имам чувство, че за курви и бело да ги даваш тия пари, няма проблеми. Обаче, като тръгнеш да подаваш за такива неща, ле-ле, и най-любимото ми, той с нашите пари. Не бе, тапак, те са моите пари, те не са вашите пари. Те са моите пари, аз съм си ги изкарал, аз съм направил всичко, което е трябвало. Гласувал съм, бил съм, изпълнил съм си задълженията. Задължението ми е да съм там и да гласувам, и да присъствам, да участвам. Аз съм го направил това. Mm-hmm. Те не са твоите пари, те са моите пари. Аз мога да си реша какво да правя с тях. Да. И сега стигаме до това, че всичките тия, които са, нали, партиите, които са срещу нас, част от мръсната машина, всъщност самата мръсна машина, не мога да ми каже, в смисъл, те газ пикат в момента, защото те не могат да кажат, че това, което правя, е лошо. Така е, няма лоша нишка. Но те ти казват, да. Те ти казват, абе да, ама ти това мога да го правиш и без да си депутат. Аз това ще я питам. Ти това не мога да го правиш и без да си депутат. И аз затова се налага да го обяснявам неведнъж, ще го обясня и пред тебе. Депутат, народен представител, има право да посещава всяка една държавна или общинска организация и структура и да му бъде оказвано съдействие. Тоест, когато си покажа картата, да, те са длъжни да ми съдействат. Ако ти отидеш, примерно, в едно такова ЦНСТ, няма да те пуснат. Защото... И така трябва да бъде. Защото децата трябва да имат, те трябва да бъдат защитена среда. В смисъл, те са преживели достатъчно шит, за да мога всеки ето така, просто освен това, всеки си прави, мисъл, те си правят, много хора си правят пиар с това. Ходят там така по Коледа, ходи и сипе един кашон вафли, другия и сипе нещо такова, ама децата нямат нужда от вафли, бате. Или от дрехите. Къде е най-ми е любимо. Значи, едно от хубавите неща, които станаха, че много хора, след като го обявих, започнаха да ми пишат, искат да помагат, обаче много от хората не разбират. Не дей да му даваш дрехи почти неносени. Ела, помогни. Ела да видиме, да ги заведеме някъде тия деца на екскурзия, на нещо на такова. Смисъл, да. Дрешки ще да дава. Извъртиш една. А ти каза в началото, те са добре облечени вече. Така. Освен това, те ги обсипват с някакви захар, такива вафли и шоколади покрай Коледа. То мине нова година, мине една две седмици, всичко приключва. И ги забравят. Да, и дойде някое тако. Но да се върнем на това, че като че си депутат... Аз не мога влезна обикновен човек, не мога да отида. Първо, друго е да отиде народен представител. При тех такива не са стъпвали. Защото защото не са им гласоподаватели. Защото те не могат да гласуват за никой. Верно. И да, те не стъпват при тех. А и те да стъпат, той не ги знае. Детето не го знае. Кой е то глупак? Нали, смисъл, какъв е то? И то не се интересува. И един пример. Защото говорихме доста за образователни курсове, за такива неща, не казахме за спорта. Това е важно. Има много... Значи има, примерно, един конкретен случай. Детето е много... Момчето е много добър боксьор. Да. Обаче, той не мога къде, няма къде тренира и на някои пъти даже пошляпва там в дома по някой. В същото време, обаче, аз като си говоря с него, казвам, нали, какво... Кой ти любиме предмет? Те всичките любиме има физкултура. И казвам, добре, кажи кое най-много мразиш. Той естествено математика. Най-много. Аз викам, окей, аз бях така. И викам, да, ви имате, запишеме някъде. Стига тук си при оттъпоти, нали са. Не дей, знаеш, че е гадно, нали са. Да. Не дей да ги биеш, те са и по-малки от тебе, повечето, не дей. Еми, да, ама нека път, като си изнерва, тя там, нали, и неговата история такава, че има кой да го изнервя в семейството му, така да се израза. Дай да видим, да те запишеме някъде. Да спортуваш. Не, да спортува. И
Има там клуб, обаче еми немало места в клуба. И депутата Христо, депутата Христо отива, среща се с човека и му казва: виж са, аз съм народен представител, знаеш ме, смисъл да не ти се правим на тарикат, смисъл, сега съм народен представител, утре няма да бъда. Обаче, знаеш ме, мисъл, 20 години и повече. Моля ти се, направи компромис. Мисъл, тази зала, че сте 15, че имаш 15 деца, няма да отесне толкова, като ти станат 16. Направи и могло. Така че депутата, народният представител е статус, който върши работа много. Обаче на този същия му казвам: ей, аз не мога понася математика също. Обаче без математика 90% от вратите в този живот са затворени. Така. Ще се стегнеш, ще избуташ тройка. И ще научиш, имаш някакви базови неща, които не мога да не ги научиш. Да. А на всичкото, аз го виждам, той въобще не е тъп то. Той не е тройка, той много повече ще изкара, ако да се стегне, ама не го кефи. Да. Мисля, защото той е добър. В смисъл, той е боксер, че много ги бие. Да. Мисля, много е добър. Викам, давай и върза тройката. Да? Но в смисъл там всичко това обаче, за да завърша, нали, идеята за заплатата е първо това, че стана по-бързо, в смисъл директно, не ми се налага да се занимавам с други хора. Точно. Но аз искам да дам знак на всички тия хора, които гледат и които обясняват политиците какви са и такова, че има нещо по-важно, има нещо по-смислено, и то е всъщност точно това, което правят. Не е въпросът в шибаните пари. Скапаната заплата. Не съм отишъл за скапаната заплата. Аз имам добър бизнес. И нема си го остава. Нема си остава музиката, нема си остава концертите, защото аз съм работил бате 20 кусур години за това и трябва да съм луд, за да го остава. Аз стигна ли до там да чакам на тази заплата, аз съм за никъде. Да. Стигна ли до там, аз ще се махна. В смисъл, не искам да взимам от държавата да се храна аз. Разбираш ли? Мисъл, аз имам достатъчно, съм си осигурил, така съм си направил нещата. Но това не значи, че всеки народен представител трябва да го прави това. И аз затова казах, един може едно, друг може друго. Аз помагам с това. За тия 8 месеца съм видял неща, много голяма част от тях примерно могат да бъдат осиновени от тия деца, но закона пречи. Има конкретни неща, които в закона трябва да се променят, които ще позволят тия деца да бъдат осиновявани. Има конкретни неща, които ще позволят тия деца, защото тия деца получават пари, една така пенсия се нарича, макар да е, нали, странно като става дума за дете, но те получават пенсия. Много е малка. И там, реално, ако натисна достатъчно, аз ще натисна, повярвай ми този път, защото вече знам конкретно какво трябва да се направи, те ще взимат малко повече пари от това. Което да е, мисъл, защото наистина за унизителни кинти става въпрос. Мисъл, много малко кинти взимат. А то те на целата им мъка, братче, и на целата такова, и парите са им малко. Да. А разликата, разбираш, и смисъл, тук не става въпрос за милиарди. Тук става въпрос за 3600 деца, които чувствително ще получат едно увеличение на техните кинти, а това ще струва на държавата сравнително малко. В смисъл, там няколко милиона в този мащаб, който е бюджета държавни, няколко милиона те не се усещат. Ето едно нещо. Друго важно, това, което казах, хората, които искат да ми помогнат, един много интелигентен човек, възрастен, който се свърза с мен и ми каза: виж, аз ще ти обясна как голяма част от тия неща можеш да ги правиш без да си даш заплатата. Има европейски програми, има такива неща, които мога да правиш. Това, което съм тръгнал и което съм захванал, ще се разрасне. Аз съм измислил как да вкарам дори хора като теб. Защото те не питат само за мене. Те питат и за други. И въпросът е, че аз ще те взема един път с мене да видиш, в смисъл, и ти един път като видиш, ти сам ще поискаш после да ходиш. Защото това няма бате никакво усилие в него. Да. Мисъл, ние ще отиваме, ще вземем колата, си говориме, ще се хилиме там час и нещо в колата, или 3 часа е най-далечното място, до което мога стигнем. Тези деца, те ще го помнат цел живот. И ти ако го мотивираш, мисъл, ти ще си наумиш какво да си говориш с тех. Примерно като ти е фен, той те слуша, той те знае. И той, едно е да му го каже някаква дъскалица, къде той не може да я понася. А друго е ти да му го кажеш. Разбираш ли? И примерно, защото ти ще идеш един път. И те са свикнали така. Ако някой дойде, повече не се връща. Като отиеш втори път, ще се позамислят. Като отиеш трети път, те вече са твои. Да.
защото знаят, че ти мислиш за тях и правиш нещо за тях. Така че, ето го. Ето го. Това е много малко. Истината е, че това е много малко. Нали? Но аз не мога повече. В смисъл, аз не мога да дигна заплатите на хората. Не мога да намаля цените на хората. Разбираш, смисъл, искам, ама няма как това да стане. Да, това ще е сега въпрос, като стане но, време. Еми, не мога да го направя. Да, защото... не мога обеща, защото няма го направя. Аз смятам, че хората... Не мога. Хората... Но ето, но аз намерих, разбираш, да, и дали е било нишата. Случайно, дали е било нещо по някаква друга причина, аз го намерих. И искам да си го продължа. Затова не ми трябва правителство. Да, ако правителството е наше, аз ще имам повече подкрепа. Да. Но моята работа, то не се губи. Разбираш ли? В смисъл, ако хората подкрепят това нещо, докато съм там, мисъл, аз се чувствам смислен. Аз не се чувствам смислен да хода да ги псувам от трибуната. Смисъл, мога да ги напсувам така, че да не се... После да не мога хора. Аз това съм казвал няколко пъти. Да. Аз ви жала, бе. Не разбирате ли, че аз ви жала? Затова не хода на тази трибуна. Затова не излизам да ви обяснявам. Смисъл, ще ви направя самия си говорите. Но има, за тази цел има музика, има песни. Така, аз с песента пак ви правя самия си говорите. Да. Както ще имате възможността да се убедите, нали, в неделя. Така че его е. Е, това е. Е, ти едно нещо, разбираш ли? Малко нещо. Не казвам въобще, смисъл, въобще не е претенцията, че е тако. Обаче, това мога, бате. Смисъл, това мога. Това усети го, фанал съм си го това, ще си го движа това. Ще се разрасне, има дори сега, ще видиш хората, дет ни гледат, след като мине това предаване, ще видиш, че още по-голям кръг ще има от хора, които да искат да помогнат. И когато това става все по-голямо, да. И накрая ти е кеф. Ти никога, мене, това къде ми викат, аз като го разправям, приема на колеги там и на други хора, като им разправям, и всеки викат, ама ти в тия домове, тебе не ти ли е много, то е много тягостно, сигурно, като си тръгваш. А мене ми е супер кеф. В смисъл ти, да, тебе да. Ти е много яко, защото малко усилия си свършил нещо. Да. Е, тех им е тягостно, защото отиват, върлят едни парцали дрехи, гледат децата какви истории имат и си тръгваш за елтатко. А когато ти търсиш в тях нещо, някакво развитие, ти нямаш търпение да се върнеш да видиш дали се е получил, дали това работи, как да му помогнеш, как да се случи. Искаш и понеже става много такова, как да кажа, много, айде не политическо, ама малко доста време отделихме на тази работа, в смисъл Нека си гледат хората да видят какво се случва, пък нали, то дет се вика, то стои в интернет записа след една година или след по-малко дори да питат, абе ти като ходи там да се фалиш, че правиш това и това за тия деца, я кажи какво направи. Аз съвсем скоро ще има начин, много лесно човек с няколко клика да види точно какво е направено. Съжалявам, че не го направих по-рано, нямах възможността, в смисъл нямах силата, не ми стигна силата технически и всякак да го направя. А и не беха се и разраснали нещата. Ама ти щеше да ме питаш нещо друго. Да се сетих за един жест мой, но може би друго си решил сега. Не, и за жеста щях да питам, но първо исках да кажа, че това е добро уточнение, защото хората смятам, че те не знаят към кой депутат или към кой човек в политиката за какво да се обръщат. Защото има и такива ситуации, Ицо дигна тока. Как дигна тока? Ицо не прави това, нали? И в момента това, което ти кажеш, ей, това е моето нещо. Бех. И щях да питам тия домове към кое министерство спада. Ти в него ли си? Нали? Значи, как трябва да мине това? Значи тези центрове... И каква е твоята работа в партията? Кой си ти в този парламент? Ти кой си? Сега почва да ми се избистря каква е твоята ниша. Но по принцип те са тези центрове за ЦНСТ-та, така наречени. Да. Те са общински. Общините, са... Общински са. Защото мен пък това много ме дразни. Значи, като казват, нали, е, това стана, Ицо това направи. Или па Бойко това направи, или па Слави това направи. Аз, едно от нещата, които беха това с бензина, примерно, и с цените на тока, защото към това, кой е, да се обърнат световен, за това? Това е световен пазар. Така. Но си спомням, ходих покрай Великден в Гърция. И гърка там в ресторанта, защото се познаваме, нямаше много хора и то ми вика, абе, Христо, вика, верно ли, при вас същата скъпотия ли настана? Вика, ти не мога да си представиш тук какво се случва. Цените се дигнаха, всичко се дигна, бензина се дигна, не знам си какво. Оттам го чува един, който, той е някакъв германец, женен за гъркиня, беше в ресторанта и вика, при нас
В Германия по същия начин. Вика 3 евро стана бензина, не знам си какво. Вика, тази война няма ли да свършва? Тия какво направиха? Тази война всичко обърка. Гърка също и той вика. Да. Вика, дано, дано просто това нещо да приключи. Връщам се тук в България. Ето, Кирил, що така дигна цените, брат? Ето, кой ти се лиши? Смисъл, какво ти кажа, бате, нали? Смисъл, какво трябва да направи Кирил? Той горкия, той не спеше по балемо косата, спеше по 4 часа на ден, на денонощие, да мога на всека една гадост къде, той фарчеше само да гаси пожари. Какво трябваше, смисъл, аз, а мене ми е истински ми е било жал за него, защото го виждам, че той не изнемогва да ходи от место на место да свърши нещо, да оправи, и те може би чакаха да ходи да задраска, нали, да цената. Ходи по етикет, да, по магазините да драска етикетите и да сваля цените. Смисъл, то не работи света така. И се опитваш да им го обясниш на тия хора, и наши, е, това е едно от най-гадните, нали, и всъщност най-трудните моменти. Човека срещу тебе и тия, примерно, ще видиш коментарите, те ме мразат, те ме псуват, те не вярват на нито една дума от това, което казвам. Да, така е. Те да. Са сигурни, че аз съм продажник, те са сигурни, че аз съм на лоша страна, сигурни са, че съм наркоман, буклук, тапак, продажник, и не пропускат случай да го напишат или да ми го кажат. И знаеш, каква е моята работа? Моята работа е да го обичам този човек. Да го търпа, да не му се сърда, да си отделя цялото време, за да може този човек да е по-добре. И ако не той, защото той няма да стане по-умен, ако не той, то детето му или внука му да живее по-добре. Е, това е моята работа. И на моменти, аз си признавам, е меко казано трудно да го обичаш този човек. Когато, трудно си го представя. Когато аз знам, какво съм си причинил на живота, и аз съм си го причинил на живота заради тоя същия, който седи, да, и ми вика, ти се продаде. Обаче това е играта. В смисъл, трябва да го изтърпиш. Няма как. Това е. Винаги съм се чудил какви души имат тия хора, които са в политиката, заради тия неща. Защото, да, и аз смятам, те че е така. То сипва, но ти пък трябва да го обичаш. Ти трябва за него да го направиш. Знаеш какво съм си мислил, извън ли ти неща? Абе, как реагират на песните хората в политиката? На тая едва ли ще реагират добре? Друга е клипа. На тая едва ли ще реагират добре? Тя е по начин на водене е тази. Пусни я, Доляк. Фейсинга, ако ни страйкнат споко, ние имаме човек в фейсинга. Добър вечер, дами и господа. Удобно ли? Един шансон за всички мои приятели. Много ви благодаря за възможността да бъдем заедно. Ще постарая да бъда максимално кратък. По начина на водене. Другари. Ма сега ще слушаме цялата ли? Е, не, това ми е много любимото. Да пуснат някъде песента и седи ме гледа. Какво ме гледаш, бе, брат? Супер аматьор. Между професионалисти. Има такива пънчове, братко. Има такива пънчове. Това е от... Това е от онова време. Онова време е абсурд. Има такива пънчове, брат. Такива завъртулки, има такива трикове. Това е истински кеф за слушане. Казвам ти. Не знам, може би... За мен е чисто технически, за хората, които чуват и нещата, които кажеш, това е истински кеф е тази песен, брат. Благодаря. Честно. Това е нещо... Значи, тук безкрайно приличаш на Атила на един-два пъти. Той Атила е по-млад от мен, така че да. Това е сериозен комплимент. Може за дубльор някъде, ако нещо за някой клип не можеш. Клипът е на супер щупен. Поздрави на Огито. Той е от Кнежа. Съм от Бяла Слатина. Yeah, baby. Северо-запада. Страшно е. Не знам, иронията някой път имаш и чувството, че тя минава като пясък между пръстите. Според мен това за тока разпределението да си дал. Одита да си направя 70 снимки за тебе, 30 за Асен. Аз да. Мисля, че хората го вярват, че това е, че най-накрая си признал, а не че е ирония. Ако има някой, който го вярва, значи той заслужава съдбата си. Да, това е много... Как ти хрумва, бе, братко? Ми, то е така. То е точно така. Това казваш, това си продължава.
музиката си продължава, точно както ми го обеща и тук, когато бехме миналия път. Ами, така. Това може. Съдейки по реакцията на хората, би било много странно от моя страна да се откаже. При положение, че аз... виж, тази песен, това съм си аз. Имам от няколко месеца искам да я направя, имам тази идея. Просто понякога се получават, понякога не се получават. Е, това се получи. Значи, това се получи. Кога сме били последно рапор първи в трендинга? Ето. Имаме първия рапор първи в трендинга от толкова много време. Та чалга, дете се върти и се купае. Не знам, мен първо... И сега, нали сеш коментара, е, той е един рапър. Той ли е рапър? Да, бе, това е... Какво това продължава още от тези хора? Еми, те нямат смисъл, какво друго им остава? Да, бе, това, на тия бе, хора, какво каже? Какво му остава, каже? Освен коментара? Сега, какво трябва... Искаш да продължиш тази работа с домовете, с тия неща и казваш, че ако видиш, че някой щави от партия, ти ще си първия, кой ще кажеш. Това е смисъла на това да съм там. Това да съм законодателен орган. Защото не всеки може да пише закони, аз ти го казах. Аз не смятам, че обиждам Кирил и Асен по този начин, по който го казвам, че ние не сме приятели и ние не бива да бъдем приятели. Ако бяхме в нещо друго, в някаква друга такава сфера, то приятелството би било уместно, но те не трябва да са ми приятели. Аз трябва да видя какво става. В смисъл такъв, защото много хора има, които казват, аз давам подкрепата на Продължаваме промяната, я давам заради тебе. И ако утре се окаже, че тези хора са кръци, тоя човек има пълното право да ме заплюе. И аз трябва да внимавам. Нали, смисъл такъв, трябва да гледам, да знам. Мисъл, подвеждам. Може да не са милиони хора, но подвеждам. Шите. Страшен шите това. Шите, да. Шите, обаче, в крайна сметка, другото е да седа и да във Фейсбук да пиша коментари или просто да си гледам моя си там, другото. Ти знаеш какво е. Мисъл, ще се обадят, ще направиш. Его, сега пак почнаха. Нали, знаят, че няма как с депутатската работа. Рекламно лице. Мога ли направим тук? Мога ли такова? Те са вечни. Да. Ама те искат, да, и смисъл и ти предлагат кинти, но ти не мога да взимаш. Смисъл, не мога да си депутат, тия си рекламно лице. И какво да направим сега? Мисъл, слава богу, че концертите останаха, участията, макар че и там па друго се оказа, че на много от местата, понеже всяко едно запитване вече, което има за концерт на Абсурд или за мой, се изпраща и до едни хора, които проверяват така доста обстойно кой е човека, който пита. Защото може да се окаже, и то на няколко пъти така се оказа, че някои собственици на заведения не са много читави. Така се израза. И едно е да отидеш ти да пееш, друго е депутат да отиде да пее, защото после се оказва, че депутата е взел пари от някой, дето сеща се. Така че от тази гледна точка. Но аз това си го така или иначе от много години си исках. Да. Концертите и участията да бъдат на по-високо ниво, да не бъдат непременно постоянно. Точно така. Защото макар че голямата бройка носи и аритметично носи повече пари, да, сваля качеството, изморявам се повече. Освен това е ясно, то чичко вече не е първа младост. Предпочитам да си заложа на качеството. И освен това, вече е ясно, че ходиме само на места, които нещата са окей. Значи трябва да ходим къде ходите. Да знаеш, вече не. Значи умрете от глад. Ще умрем от глад, ще го закъсат. Знаеш какво си мислех, понеже всички много обичат да използват твои неща от твои песни и сега да ги хвърлят върху тебе, нали, да го лепят това нещо. Дразни го ли те? Извинявай, не разбрах. Това са нещата, примерно, от колега. Са, това е редовният те хейт са разбрали, за тебе. Те не са разбрали в парламента да лапаше бизнес. Нали, е това. Да, няма да имаш хеморои. Те не могат да разберат. Не са го използвали правилно. Мен ми е жал за тия хора, които пишат. Той ги плюеше и казват, нали, аз съм разочарован, защото ти толкова години ги плюеше, а стана един от тях. Аз никога няма да бъда един от тях. Но въпросът е, че
аз години наред ги плюех и видях, че те въобще не се трогват от това. Да. И не се променят от това. И истинската промяна отива като им фърлиш камъка в блатото, като отиеш там при тях. Защото само така може да стане. Може да не стане. В смисъл такъв, въобще аз... Мръсната машина е ужасно силна. В смисъл такъв, не мога да си представиш за какво става въпрос. Но не е непобедима. Не е непобедима. И може да стане. И ако има достатъчно хора, които повярват в това и се фанат наистина, а не само на плямпане, да го направят, то тогава нещата ще станат. Имал ли си чувството, аз ще кажа нещо друго от твоя песен, която хората не съм виждал да го използват за теб, но аз ще го задам като въпрос. В една твоя песен ти кажеш: другия път ти избери мистър Бин. Нали бе? Mm-hmm. Тя ми е една от любимите поп-фолк. Да, поп-фолк. Тя беше по повод това, че царя е дошъл и сме му дали да управлява веднага. От чужбина е дошъл и сме дали да управлява. Замислил ли си, че този път може си ти тоя дето каза, аз ще бъда с мистър Бин? Защото случая е сходен. Идва някой от чужбина, а пък твоята заръка в тази песен беше, ай замислете се. И сега идва другия от чужбина и най-вероятно мистър Бин и ти казваш, аз съм там. Аз съм се убедил за тази една година, че последното, което е Кирил, е мистър Бин. Освен това, това винаги... Как да ти кажа, то подлежи всеки ден на проверка. То се вижда. То рано или късно се разбира. Но при всички положения да... Нали, 30 години някой да те шиба и да те щави и да го стовариш на тия хора, на които се падна в най-гнусното време с тази кекава конструкция, с тия 67 депутата. В смисъл, да им стовариш вината за това... Ми, не е окей. В смисъл, просто аз разбирам те за това сега, нали, дето мънкят и за президентски републики и за такова, ама то е много лесно да търсиш някой да ти е виновен. Много е лесно да го карикатуриш, да направиш, ама ти какво правиш? Нали, в смисъл, такъв окей. Примерно някой може да не ти е симпатичен. Нали, защото то няма как всеки да му симпатизира. Ама... Аз затова преди малко ти казах, мога ли цял живот толкова примери? То е бати свинщините, братче. То не са гадости, тючета, тъпоти, милиарди. Има електронно правителство, има едно нещо, което трябва да се направи, което го има във всяка една държава. Неколко милиарда са похарчени за последните 15 години и копеле няма електронно правителство. Милиарди? А още няма такова? Да, няма. Всичко потъва, обаче не е Кирил и Асен и на Ицо средния пръст. Ицо, да. Как то ще показва среден пръст в и как момента. Оня казал литмус, па то било лакмус. То литмус е английската дума, но ужас, нали? И вече хи-хи-хи. Я ми кажи за средния пръст. Имаше една снимка, не знам, Дули едва ли ще мога да я намери, в която отзад протестират партията до вас, не знам коя е тогава по това време. ГЕРБ, да, и ти си правиш селфи, в което имаш среден пръст и отзад на гърба пише оставка. От всички, дигнали по едно лище. Да. Чинни ученици, защото това е... Истината изисква да започна, и не истината, ами... Трябва да започна с това, че това не е нещо, с което се гордея. Това беше нещо, което не бива да го прави такъв като мене, независимо, че е рапър, независимо, че е такъв. Парламента не е място за това. Аз направих грешка, макар да получих огромни поздравления от всички хора за точно това, което направих. Да, попитам, дали то не трябваше да го обмислиш два пъти? Това не е окей. Сам мога обаче да обясня, понеже никъде другаде не е ставало възможно въобще да направя това. Тоя ден имаше изслушване на вицепремиера Калина Константинова. Какво означава това? От ГЕРБ бяха внесли, имаш такова право и те имаха това право и се възползваха. Внасяш въпросното искане за изслушване на някой министър. Те внесоха искане за изслушване на Калина Константинова. Имаше тогава хакерска атака над пощите, която беше дошла от Русия. Не можехме да го докажем. Защото при хакерите, както знаеш, тия неща трудно се доказват. Имаше тежък проблем с украинските бежанци в България в това време. Калина
Калина не можеше да спи. В смисъл, Калина беше, защото тези и двете неща се бяха стоварили на главата, на нея и се разгони фамилията за няколко седмици, за да се опита. Тя, между другото, успя, не между другото, а тя успя да се справи и с двата проблема. Така, в разумни срокове, но проблемите ги имаше. И най-малко от всичко и трябваше в този момент това изслушване. Но закона я задължава и тя дойде на изслушването. Оказа се, че те се извикали не за да я изслушват, а за да си направят скапания перформанс с тия листчета, на които пише оставка. И всеки път, когато й задаваха някой подигравателен въпрос, тя излизаше да отговаря и те започваха да викат оставка и да си размахват тия листове. Ага. Като през цялото време, докато тя говори, имаше примерно, има един Красен Кралев. Mm-hmm. Няма да кажа, че е собственик на Трибун.бг, може би е почетен председател. Той седи, той е един от хората, които близо съм виждал, така седи от ГЕРБ, на първата седалка, по простата причина, че вероятно просто физически не може да влезе по-навътре. Е така застанал. И Калина отговаря на въпроса, той седи, той това му е любимото, седи е така. Слезай бе, бягай бе, слезай бе, бягай! И с ръчичката си гадна маха, надепли обате тук гушите. И аз седа и го гледам. Некои пъти го направи това. Обажда се Миро Иванов, който беше заместник-председател нещо на парламента, после стана председател, говори нещо. Оттам чувам има един друг, Емануил Манев, който Кунфу Панда му викаше един там от Божанков. Кунфу Пандата, да. Той е бил милиционер някакъв, транспортен. Миро говори и то от последния ред. Ай, не се обаждай, момче! Етко, с всичка сила вика. И аз седа и викам, бате, аз си са, това не е някаква психиатрия, ле, какво става? Си, това не е верно. Да. Това не може да е верно. Защото те имат право да се изкажат, ако искат. Но те не го, те викат, те се дерат. Оня другия викал там, другата рита нещо там, с това. И един излезнай с една дъвка, там където седят министрите, кошарката му викаме ние, и един бата излезна с една дъвка и залепи един лист оставка. Там, един от листовете. И аз седа и го виждам това. То те не бил велик. Тези са народни представители, разбираш, и тези са така наречения елит. Той даже Асен тогава, аз после като му разправях, той вика, ти, вика, това си им най-добрите 60 метри, какво е било, като са били 115. Али, това било ужасяващо, да. И аз седа и го гледам цял ден това, разбираш, и цял ден. И викам, абе, ей. Нали, в смисъл, по някое време си викам, добре, аз какво правя тук? В смисъл, защо? Какъв е смисъл на този цирк? И пак ги гледам с листовете, викам, чакай, сега си направя една снимка. И си извадих телефона. И си правя селфи. Да. И е тия 5 секунди, в които вече, нали, си казах, мамицата ви, нали, не мога ви търпа вече повече с простотията ви, те бяха моята грешка. Защото да. След 5 секунди по-късно, аз си викам, шабе, аз то там камера. Какво правя? Там камера, леле. Това не беше добре. И тия след малко ги гледам. Те, понеже, нали, всички в някои от приложенията си имат група явно. Да. И пак си седат си нещо, говорят и по някое време, бате, някаква шумотевица настава. И, ма как може? И аз виждам, ме гледат, нали, лошо. Оня ботокса, къде е професора то, коцето, красавеца Ангелов. Белото, много му е белото му е. Какво викам, какво бе? Мо как среден пръст, викам, шабе, я се виж на какво приличаш, бе, виж как се държите цяла сутрин тук направо, не мога ви пранася. И ма как, и веднага шефката излезна и моля, порицание, нали, става, наистина, той е един прекрасен глас. Порицание да имало, как може, естествено, на 2 юни, как може в деня на Ботев, точно вие ли трябва да говорите за Ботев, е друга тема, която ще я спеста, нали, защото ще стане много дълго. Та това е със средния пръст, да завършим с това, че е грешка. Добре, да, а техното грешка ли? Аз не чух някой от тях да кажа, е, вижте какво, ние малко прекалихме с театъра. Напротив, те се гордеят с това. А ти не?
Е, как да се гордея? То не е за гордост, нали? Не бива да се показват такива жестове, най-малкото, защото те после го използват и те ти оставят... То влиза в машинката вътре. То влиза в мръсната машина. Да. Асен, веднъж аз една от грешките, които му казах, една огромна негова грешка. Той, когато се обсъждаше бюджета, каза... Обърна се към ГЕРБ и им каза: вашата политика 12 години е била бедните да го духат. И слезе от трибуната, ясно казах, това беше много кофти, защото мръсната им машинка сега ще ти изреже репликата и ще я... Тако, и то точно това и стана. И има хиляди хора, които те не се интересуват и така повърхностно гледат на нещата и виждай, леле, то верно ли го е казал това? Той го каза съвсем на други хора и по друг повод. Целостта на... Абе, ние 3 часа скарахме ли? Колко стана? Сета, ние сте... Кажи да. Аз като бях в Big Brother, бяха такива работите. Казваш, но целостта не достига до зрител. Получаваш една информация, нали, дето е да го духа. Само повърхността. Така че под някаква форма ми е ясно за какво става въпрос, но мащаба тук е болезнено огромен, човек. Като имаш предвид, че аз няма как да ти разкажа всичко. Не, абсолютно никакъв шанс. Малко част няма как в този разговор, който така или иначе се проточва. А взимал ли си бел на работа? Как на работа? Ми това са обвиненията. Не. Аз съм ти разказвал нещо. Аз го разказах и тук. В предишното предаване. Може би трябва да стигнем до малко повече конкретика. За да разберат хората и за да разберат и тия нещастници. Защото те след това, което ще кажат, те ще спрат да говорят и ще ти обясна защо. В моя живот са се случвали какви ли не неща с абсурд. Имах истински рок-стар живот. Много пъти сме тупали. Много пъти сме пушили. Аз съм пушил 17 години чадел, кос. 17 години съм пушил без да спра. Между 97-ма и края на 2013-та. Употребявал съм много неща. През 2012 година аз осъзнах малко преди това, но през 2012 година осъзнах, че имам тежък проблем с алкохола. Както ти казах и миналия път. И започнах да взимам мерки. Взех мерки, започнах да се срещам с един човек, който ми спаси живота, който психотерапевт, с който така изключително бързо нещата при мен се промениха. Това беше март 2012, някъде около лятото на 2012, аз започнах да усещам, че моят живот се променя много. Първото, което се случи, още самата 2012, аз отслабнах, спирайки да пия, аз отслабнах повече от 15 кила. Истината беше тая. Той ми каза: виж, ти си на такова ниво, че ти имаш проблем с алкохола, а от това, което чувам, коза, белото и всичко останало са ти второстепенен. Ти имаш проблем с пиенето. Ти трябва да спреш пиенето завинаги и да не пиеш повече нито една капка. И аз много се чудех как ще стане тази работа. Защото това не мога си го представя. Смисъл, ние ходим по концерти, правим някакви неща, забавляваме се. Сега се чуда какво съм намирал в пиенето. Аз много скоро след това започнах да се чудя. Но няколко месеца след като спрях да пия, което стана преди повече от 10 години, вече почти 11 години не съм пил, но пил капка алкохол, аз пак се срещнах с този човек и той ми каза: виж, ти що можа да спреш това, аз ще направя така, заедно ще ти помогна и ти мога да спреш всичко. Съответно, белото беше за последно 2013-та
и марихуаната беше за последно края на 2013. Така че 9 години аз това беше най-важното и ценно нещо, което направих в живота си. Защото живота ми се промени изцяло. В смисъл, тръгна ми всичко. Тръгнаха нещата с абсурд. Тръгнаха моите си неща. Тръгнаха ми нещата в семейството. Здравословно, мисъл, ти ставаш друг. И това беше най... Не беше въобще лесно това спиенето. Първите няколко месеца ми беше много кофти. После всичко се промени. Тези изроди, които ми обясняват за тестове и за кой е бил надрусан в парламента, тези изроди беха първите, които разбраха това. Защото те много добре знаят кой продава тия неща. И когато аз спрях да ги взимам, те бяха много притеснени, че просто съм почнал да си купувам от некъде другаде. Но тези нещастници разбраха, че в крайна сметка аз не си купувам от никъде другаде. Но предвид това, че цял живот съм живял така, и особено 2004-та, 2005-та, там покрай Триф, едно колега, да, не е тайна. Правили сме го това. Били сме на по 25 години. И сега, след всичките тия години, те продължават да използват тази мантра и тази глупост, защото знаят, че има 1% от хората, които те винаги ще го вярват. Ще се закачат. Каквото и да направят. И аз бях един от хората, които то така и не стигна до гласуване в парламента, защото това пак беха на копейката глупости. Аз ще вляза там, много държа да кажа по отношение на фашистите, защо си позволих да стигна до там. Да кажа тази дума, но за да омалуважи истината, която казах, че те действат като истински нацисти, той каза, ами трябва да има тест за наркотици на парламента, защото някои депутати са под тяхното влияние. Аз искам да има такъв тест, защото аз знам той какво ще покаже. Но пак искам да кажа на тези, без извинение, нещастници, че ако продължат да използват тези думи и тези обвинения към мен, аз ще направя следното. Има лаборатории в Швейцария, в Англия, в които, когато дадеш един косъм от косата си, когато дадеш един косъм, изследването е скъпо, само че това изследване показва няколко години назад ти дали си пипал нещо. И аз ще плата това изследване, ще изляза в парламента и ще кажа, да, аз ще си направя това изследване, искам ето тоя от ГЕРБ, ето тоя от ДПС и ето тоя от Възраждане да си направят същото изследване, аз ще им го плата. Съгласни ли сте? Да. Така че след този разговор ще видиш как резко ще спрат да обясняват аз какво съм взимал. Аре де, айде, аз съм съгласен. Айде да го направим. Ако те не искат да си го платят, аз съм съгласен с теб, ще го покрием. Така че, това е по въпрос. А си позволих тогава да кажа това, но етикета, защото... етикета, яйцо. То етикета ще стои, нон-стоп индийски конопи, така или иначе. Освен това, по въпроса за коза, много е важно да се каже. Много хора ме питаха тогава за легализацията, защо не съм направил нищо. И продължават да пишат за това. Да, защото ела ти да ми кажеш с 67 от 240 какво трябва да се направи. Истината е такава. Аз смятам, че законът там също трябва да бъде променен. Има примери в цяла Европа. Има Чехия, има, наистина, има Испания, има Дания, има държави с... Значи, в държавите като Гърция, примерно, които е, законът е дори по-строг, статистиката показва, че там полза от този строг закон няма по отношение на марихуаната. Но там трябва да мине много време, трябва да бъдат ангажирани не някакви хипърливи хора, къде да обясняват някакви глупости, трябва да бъдат ангажирани истински лекари, да, специалисти, които да обясняват и информационно да не... Защото това е, разбираш, и те политически, сега като го говорим, да, сега те ще изрежат една част, примерно, някоя му псовня. Да. Или нещо само, което казвам за тези вещества, те ще го изрежат и ще го използват. И ще кажат, гледайте, то наркоман. Те ще продължат да го правят. И голяма част от хората, те не знаят. В смисъл, те не знаят, че
канабиса не може да бъде причислен към кокаина, към хероина, към амфетамините. Аз ти казах, ние си говорихме. Да. Това е нещата, които съм казал на моите деца. Аз имам три деца, три дъщери. Аз само да ще отвориме скоба, като ходих до Мимаса с дъщеря ми при арабите там за дюнер, защото нали, аз от 20 и няколко години вече не работя на дюнерите. Отиваме в Мимаса и то там, арабина, той ме познава, обаче вика, той ме знае от България, търси талант. Знае, че съм такова, нали, смисъл, не знае. И вика, гледа детето, аз бех с Лора, със средната ми дъщеря, и той я гледа, нали, даже някакви фалафели подарява там и вика, ей, много е хубаво да имаш момиче, аз вика, имам две. И аз му викам, аз имам три. И той вика, три? Ти си по-зле от арабите. Ти си по-зле от арабите? Ами, верно. Не, три момичета. Аз знаеш ли какво казвам на тях? О, да. Да, кажи. Ти познаваш най-голямата Ади, тя вече е пълнолетна. Аз познавам Ади и Лора. Да, Ади и Лора е малката Юлия. Тя е на година и половина, много е сладка, ма е бебе още. Тя знаеш какво казва? Не тя какво казва. Аз, когато сме говорили за тия неща и съм се опитвал, ние много неща сме обяснявали, но аз се опитвам да им дам това сравнение, да им кажа, ако си представиш наркотиците като гости в твоя дом, представи си, че всеки един от тия наркотици е един човек, един гостенин. Коза, марихуаната е един забавен досадник, който, ако го пуснеш за малко и ако внимаваш да не ти отнеме цялото време, той може да бъде забавен за известно време. В един момент трябва да го махнеш, защото вече от една възраст натам, то е малко е странно. Ако го допуснеш да вземе целият ти живот, ако го допуснеш той да вземе цялото ти време, той ще ти съсипе живота с своите... С постоянното си напомняне за себе си. Той няма да убие. Ти ще живееш, може да си пушиш и 50 години. Но ти постоянно ще мислиш за коза. Ти постоянно ще си мислиш дали как да го практикува. Смисъл, целият ти живот и в един момент ще спреш да се хилиш. Защото в началото ти е смешно. В един момент ще спреш да се хилиш. В един момент ще спреш да се кефиш на музиката, която слушаш, като си напушен, защото то лека по лека ще ти променя мозъка. В един момент ще осъзнаеш, че си един тапак, който седи напушен по цел ден и не прави нищо. Така че не пускай досадника. Нали, ти си прецени. Ако искаш да пускаш този досадник, имай предвид, че той може така уж така леко, лекичко така да обхване целият ти живот и накрая да се окаже, че целият ти живот си му го дава на него. Не му го давай. Кокаина, амфетамините, хероина, те са убийци. Те не са досадници, те са убийци. Те ще влязат в твоя дом, ти ще се влюбиш в тях, защото при първото им влизане ти няма да се пристрастиш. Напротив, те първо ще ти кажат, че към тях не се пристрастяваш. Ще тупаш един-два пъти, после ти кажеш, чакай, те всички са говорили, че се пристрастяваш, пък аз не съм пристрастен. После ще почнеш малко по-често да го правиш. В един момент, когато мине малко време, ще осъзнаеш, че ти не мога да излезеш примерно никъде, без като удариш две питиета, без да се обадиш на човек. Не мога да се усмихнеш. Не мога да си говориш с човека пред тебе. Не можеш да правиш секс. Не можеш да сваляш мацка. Не знаеш как да говориш с жена, ако го нямаш това. И тогава вече, особено при мъжете, го има момента, че ти си мъж, ти трябва да си силен. Да. И ти не мога да признаеш пред себе си, че това те е победило. И ти си казваш, аз го правя да се забавлявам. Не, ти не го правиш да се забавляваш, ти го правиш, защото то те владее. И то те владее изцяло. И първото, което това лайно е направило, е да ти перфорира мозъка, така че да мислиш, че ти не си зависим от него. Напротив, ти си с двата крака зависим от него. Пробай да изпиеш 200 грама уиски и да не викнеш човек. Ще се провалиш. Така че, това е което съм казал на моите деца. Те много добре знаят какви съм ги вършил. То не, че и клипчета няма.
Ади ме е виждала, защото все пак тя вече беше така в съзнателни години, когато аз говоря ти 2007 примерно и 2008, 2009 в Big Brother. Помниш ли първия ден в парламента? Тогава имах много тежка нощ вкъщи. Имахме с моята жена много такъв гаден момент. И мен ми беше много мъчно, като тиох на първия ден на работа. И като ги видях тия там да грухтат, ми стана още по-мъчно. И после, нали, снимка, господин депутата гледа десет, както и да е. Да. И една имаше... влязох през главния вход и една се затича след мене от канал 1. От БНТ. И ми вика... нали, как се чувствате? Те всички това питат, като че ли има някакво значение, но тя ми вика: смятате ли, че мястото ви на такива като вас е тук? Какви? Аз я погледнах и казах: благодаря ви за разбирането. Исках да й кажа нещо. Исках да й кажа това, че такива като мен, и по-специално аз, съм тука, защото са ме избрали хората. А такива като тебе, те е назначил един, къде съм шмъркал преди 15 години с него. Точно там. Но в парламента така не бива да се говори. Но нека тази женица клета, ако гледа това предаване, да знае, че това е отговора, който тя заслужаваше. Преди входа в новото. Преди новото влизам. Точно така. Батейце. Батейце. Като си говорихме преди, че влизаш в лайната, ще влезнеш. Това беше миналия разговор. Батица, ти отиваш в лайната. И сега ти какво ще ми кажеш? Не отиваш в лайната. Отиваш и си взимаш това, което си занесал. Имам една колежка, която е даже от моя 25-ти район. Тя, спомням си, че в едно от обсъжданията там излизахме да пушим навънка, защото и ние, те уния си пушат горе, ама ние се правим на такова. Да пушим отвън и нея и беше много гадно. В смисъл, тя наистина се чувстваше много зле. От цялата тази гадост, дето я изливаха в този ден, и направо идваше да се разплаче. И вика: защо бе, човек, защо, кажи ми, защо си го причиних да се набия тук, аз искам да помогна, ама вика: погледни какво е. И аз това и казах, в смисъл, така ми дойде в този момент. И викам: ти каквото си донесеш тук, това си вземеш, нали? В смисъл, те са си такива, остиги си такива. Смисъл, да. Ти, нали, не си така, нали? Знаеш, нали? После като се прибереш вкъщи, знаеш, че не си така. Че не е това. За тебе не говоря. Да. Това е много трудно за